Благодарим ти, Господи, че ни подаряваш и днешния ден, че ни даде да доживееме 2016 години от Твоето Рождество. Човеци, историци, философи се препират дали е точно толкова, дали не е по-малко или повече. Приели сме го и вярваме, че ти се роди преди 2016 години на тая земя и дойде, за да спасиш нас, окаяните грешници, и да ни подариш вечен живот. Това, което Адам загуби, ти го донеси от небето, да имаме тая надежда. Ти дойде също да победиш смъртта и тя не е страшна вече за ония, които те обичат и които вярват, защото тя е само една врата към вечността. Господи, благодарим ти, че ти търпя още от раждането ти. Сатана чрез управници и зли нечестиви човеци започна да те преследва. Трябваше да бягаш в Египет и да се връща след 4 месеца обратно. И така пред целият ти живот Сатана се стараеше да те гони, да те преследва, да те унищожи. И когато реши, че вече си унищожен на Голгота, като предаде своя дух на Отца и се принесе в жертва за нас грешните, точно тогава Сатана беше поразен. Ние ти благодарим, че ти търпя и беше верен до край, до смърт. Помогни на нас да ти бъдем верни, защото се намират човеци с големи претенции, които точно на Рождество Христово изопачават писанията, изкривяват истината и ще навлечат своята си погибел, а на нас ни дай мъдрост, която слиза от небето. Отвори ни писания, отвори ни умовете да разбираме писанията. Защото ти каза на някогашните книжници, казваш и на днешните, заблуждавате се, като не знаете писанията, нито силата Божия. Ние те молиме, Господи, да ни опазиш от такива еретици и да не загубиме това, което ти си ни подарил. Вярата, надеждата и любовта и вечния живот в Христа Исуса. Молиме те да ни благословиш, да ни помилваш, да ни надариш с дарбите на Святия Дух, да ги има тук в църквата, да не бъдем заспала църква, да не бъдем полумъртви, но да бъдем живи християни, готови да свидетелстваме за името ти. Освободи всеки християнин от страха, който е насаден по време на комунизма. И много християни ги е страх да изповядат, че са християни. Ние те молиме, Господи, да благословиш всеки човек, който във вчерашния ден и в днешния ден си спомня за Твоето Рождество, който се прекланя пред Тебе, който вика към Тебе. Господи, благослови който и да е, в която и да е страна, която и да е църква, вероисповедание. Защото човеците са се вмъкнали между християните, за да ги разделят. Такива човеци Господи ги изобличава и на време, за да не погиват Твоите деца. Ние те молиме да благослови страната ни, ние те благодариме, че ни даде добро време, топло време. Молиме те да благословиш нашите родини по плод. И те да се присъединят към това стройно здание, за което говори апостол Павел. И те да бъдат камъни вградени в зданието, наречено Църква Христова. Господи,
Помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни и помагай ни. Парализирай всяка дейност на сатанисти, еретици, окултици, окултисти, безбожници. Господи, парализирай дейността им в църквите и църквите да израснат такива, каквито ти желаеш да бъдат. Господи, помилвай страната ни, помилвай народа ни, помилвай и управниците ни да се вразумяват и те да прекрачват праговете на църквите и да искат мъдрост отгоре, за да не вършат неща, които много скъпо ще им струват. Ние те молиме, Господи, да опазиш границите и небето на България. Опази страната ни и от природни бедствия, от война, от терористични актове, от бунтове. Господи, ти дойде на тая земя и ангелите възвестиха мир на земята между човеците, в които е Неговото благоволение. И затова ние те молиме за Твоя мир в църквата. Мир в домовете ни. Мир в душите ни. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, и поклон на името Ти. Амин. Вие предлагайте песни. Слава, благодарност само на Исуса. Кой номер е, брат? Не знам, тя не е това места. А, нема я. Има я. Исуса, на Исуса, на Исуса, слава, благодарност само на Исуса, на Исуса. Amen.
Овчари пазят. Сърцето си днес отвори. Отворете сърцата си, брати и сестри, за Святия Дух, за да може да ни говори, да ни ръководи, да ни изобличава, да ни поправя и така да се доближаваме по-близко и по-близко до нашия Господ и Спасител. Слава да бъде на името Му, благословен да е Господ Бог, че прати Своя син, за да ни изкупи. Кажете друга песен. Oh,
Вярвате ли, че Исус поглежда към мен, към теб, към Еди? Вярвате ли? Да. Трябва да имаме лични свидетелства. Много е важно това, защото иначе ставаме само книжници, цитираме стихове, без да имаме лични опитности. Затова трябва така да живееме, че Господ да ни се открива, да ни ръководи Святия Дух, да ни изобличава, да ни поправя и да ни наказва. Нали? Съгласни? Да, да. Аз пък благодаря, когато Господ за всеко нещо ми наказва. Защо? Ами защото вярвам, че съм Негов син. Иначе, ако си върша каквото си искам и не ме наказва, съм какъв? Незаконно роден. Незаконно роден. Исус още с идването започнаха да го гонят. А той какво каза? Ако мене гониха, и вас ще ви гонят. И това очаквайте. Това очаквайте от колеги, от роднини, от църковни настоятели и великани в духа да ви гонят, защото казвате истината. Като кажете истината и ще ви подгонят. А всички, които желаят да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. Това е. Това не обещава.
не ни е обещано само трапези, нали, хихихахо, танци, веселби и така нататък. И това го има. И веселби има, и радост има. Но Исус казва, радвайте се с тия, които се радват, и плачете с ония, които плачат. Това се иска от нас. Има и такива случаи, точно на Рождество Христово, сега на сестра Ганка, Атанас, за който се молихме, си е преминал. Аз вярвам, че той е при Бога, той се е над тук, направихме отричане по мирния договор, но трябва да говорим истината. Ние бехме в техния дом и се възпротивиха там. Жена му явно е атеистка, защото сега иска тя да го кремират. И понеже ме пита Траганка, аз ви казвам, има едно место в Библията, където израелтяните започнаха да губят войните и настана страшна суша. И тогава се молиха, защо Господи ни наказваш? За това, че Саул изгори костите на Гавон. За това. Значи не е угодно да се горят костите на... Но ние не можем да се налагаме на хората. Когато ни питат, аз казвам, това е истина. За християните това е, там за индийците няма проблем. Ама има такива, които са изгорели в някои пожари, или в Чернобил, или на друго место. Верно е, телата са нашите дрехи, нашите обивки, нашата пашкула, откъдето ще извъркнат пеперудите, душите ни, а пашкулата се зарязва. Но въпреки това ние четеме в Библията, че има случай, където кой каза там, като тръгнете за Египет, вземете костите. Помните? Какво значи? Значи не е без значение. Не е без значение. Освен това има друг един случай. Когато израелтаните носеха там един марпет и американци дойдоха, книги нападнаха и те пърлиха марпеца в пещерата, където беха костите на Елисей, и какво стана? Умрелия възкърсна. Има осветени неща. Има неща, които, за съжаление, някои неучени, непросветени хора си въобразяват, че всичко знаят. Всичко знаят. И всичко то е само от едната кора до другата на Библията. Така е, там е записано истина. Това е истина, но има исторически събития. Има неща, които не са записани в Библията. Не е записано в Библията, че аз съм бил изнесен до стъкленото море. Видял съм неща, които не трябва да ги казвам. Защото Бог ми казва, внимавай пред кого ги говориш, за да не се хули името на Твоя Небесен Отец, поради невнимание. И аз не внимавам. Отидах при брати и сестри, духовни, кръстени святи, и когато им разказах, те се присмяха. Присмяха ми се. И тогава видях, че съм написал това свидетелство на един лист и съм там, около тая група хора, и го пърлям в калта. Разбрахте ли? Хора с претенции, с много големи претенции. И затова ви предупреждавам. Когато имате откровение, говорете на човек, който вярва. Видите ли го, че се присмива и че аха, хи-хи, той ти си въобразяваш нещо, млъквайте, за да не се хули Божието им. Или, както сме предупредени, не давайте святите неща на свин. Не давайте на псетата и на свин, защото ще се обърнат да ви разкъсат. Въпреки това, аз вярвам, че ние тук сме събрани вярващи хора и всеки от вас може да свидетелства, да каже какво Господ е направил в неговия живот. Аз също ще кажа, но преди това ще прочита от Матея и от Лука местата за раждането на Господ Исус Христос. Без много да коментираме, мога само няколко думи да кажа за това, което се
поела някаква инициатива от антихристите да се доказва, нали, че майката на Исус не е кой знае каква жена, че тя е една обикновена жена, като всички жени и така нататък, и че тя има още четирима синове и още най-малко двама две дъщери, понеже тук дъщерите не са ли между нас. Това се говори от амвоните и това вкарва под проклятие ония, които го говорят, а и ония, които го повярват. Защото миналия път, като пътувахме, Панталей го нема тука, качи се в колата и искам, имам въпрос. Един пастир много аргументирано доказва, че Яков, Йосиф, Симеон и Юда са синове на ги е родила Дева Мария. И той цитира къде се намира този стих. Нали? Обаче, какво казва там? Какво казаха юдеите, като го слушах? Откъде е у него това знание? Той не е ли на дърводелеца син? На дърводелеца ли си? А вие кажете? Ама това го прескачат тия мъдреци. И продължават. А братята му не са ли Яков, Йосиф, Симеон и Юда? И тук вие знаете, обяснявали сме кои са тия Яков, Йосиф, Симеон и Юда. Това са внуци на Мария Клеопова. Внуци на Мария Клеопова. Запомнете го това. И те са роднини на Дева Мария, защото те са от един род. Ма там, нали, по родословието, те са и роднини с Йосиф. Не го вярвайте, не го разпространявайте, после ще питате откъде са ви дошли шамарите. Точно там. Разпространява се една ерес масово по евангелските църкви. В банки са събрали 200 такива комсомолски секретари на времето и са им казали това да говорят. Да говорят това между християни. Че Дева Мария е родила Яков, Йосиф, Симеон и Юда и така нататък. А ако изследваме писанията внимателно, ще видим, че на кръста Христов, когато го разпънаха, беше майка му Мария и другата Мария, която е майката на Яков и Йосиф. Другата Мария и още пък пише сестрата на майка му Мария. Може ли две Марии да се казват, две сестри да се казват Марии? Не може, ама те са сестри по род или по дух и така нататък. Нали, миналия път ми казах, руснаците нямат такава дума, братовче. Те имат двоюродни брат. Брат Христо знае руски, ще ви кажа. Когато обаче те се срещнат там, братовче, и ни казват, о, мой двоюродни брат. А какво казва? Здравствуй, братушка. Здравей, братко. Това значи. Здравей, братко. Така и при израелтяни. И не го разпространявайте, големи евангелизатори, точно на Рождество Христово го говорят и ще попаднат под проклятие. И после ще се чудат откъде са им дошли шамарите. И ще бидам, а ние какво направихме? Еми, проповядвате ерес, проповядвате лъжи, проповядвате неща, което не са за проповядване. И така ние сега ще прочетем и тия места от писанията, в които четеме за раждането на нашия Спасител. Това е втора глава от Матея и втора от Лука. Когато се роди Исус в Битлеем юдейски в дните на цар Ирода, ето мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казаха: де е родилия се цар юдейски, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу цар Ирод, се смути и цял Йерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги, де трябва да се роди Христос? А те му казаха: в Битлеем юдейски, защото тъй е писано чрез пророка. И ти, Битлеем, е земя юдина. Никак не си най-малък от юдините воеводства,
защото от Тебе ще излезне вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза: идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми, за да иде и аз да му се поклоня. Те изслушаха цара и заминаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха с твърде голяма радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха, та му се поклониха. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове, злато, ливан и смирна. И като получиха насане, откровение, да се не връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се явява насене Йосифу и казва: стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби. Той стана, взе младенеца и майка му нощем и замина за Египет. И там стоя до смъртта Иродова, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: от Египет повиках сина си. Тогава Ирод, като се видя подигран от мъдреците, твърде много се ядоса и пратите изби всички младенци в Витлеем и във всичките му предели от 2 години и надолу, според времето, което бе точно узнал от мъдреците. Тогава се сбъдна реченото от пророк Еремия, който казва: глас бе чут в Рама плач и ридание и писък голям. Рахил плачеше и за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма. А след като умря Ирод, ето ангел Господен се яви насене Йосифу в Египет и каза: стани, вземи младенеца и майка му и иди в земята Израилова, защото измряха они, които търсиха душата на младенеца. Той стана, взе младенеца и майка му и дойде в земята Израилова, но като чу, че в Юдея царува Архелай на место баща му Ирода, оплаши се да иде там и след като получи откровение насане, замина за пределите галилейски. И като дойде, засели се в един град, наречен Назарет, за да се сбъдне казаното от пророците, че той ще се нарече Назорей. Нали? Немате нищо против, още малко да. През ония дни излезе от кесара Августа заповед да се направи преброяване по цяла земя. Това преброяване беше първо, когато Кириний управляваше Сирия. И отидоха всички да се записват всеки в своя град. Тръгна Йосиф от Галилея, от град Назарет, за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодена за него жена, която беше непразна. И като бяха там, те там дойде и време да роди. И роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в страноприемните. Тая съща страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господна ги осия и се изплашиха твърде много. И рече им ангелът: не бойте се, ето благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеки, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос, Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец повит, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалише Бог и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Когато ангелите се отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един други му:
да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосипа и младенеца да лежи в ясли. И като видяха, разказаха какво им бе известено за този младенец. И всички, които чуха, очудиха се за това, що им разказаха пастирите. А Мариам спазваше всички тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видяха, както им бе казано. Като се изпълниха 8 дена, за да бъде образан младенеца, дадоха му името Исус, наречено от ангела, преди да се изречене той в утробата. А когато се изпълниха дните на нейното очистяне, според закона Моисей, донесоха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което отваря утроба, ще бъде посветено Господ. И да принесат жертва според реченото в закона Господен две горголици или две гълъбчета. Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилева и Дух Святи беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен. И дойде по вдъхновение в храма и когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат за него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бог и рече, сега отпускаш твоя раб Владико според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудеха на казаното за него. И благослови ги Симеон и рече на Мария майка му, ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израил и за предмет на противоречие. А на сама тебе меч ще пронижи душата, за да се открият мислите на много сърца. Тук беше и Ана пророчица, дъщеря Фануилова от коленото Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе преживяла с мъжа си 7 години след девството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служайки Богу с пост и молитва ден и нощем. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за Него, за всички, които очакваха избавлението в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галилея, в своя град Назарет. Амин. Така, може да седнете. Нещо да има да не ви е ясно от това, което прочетохме, всичко е ясно. Но трябва да го вярваме. Обърнете внимание. Той лежи за падане и за ставане на мнозина и за предмет на противоречие. Той предмет на противоречие е и днес. И той продължава и днес. И днес се намират хора, които искат да докажат, че Исус не се е родил, че всичко това са го измислили и че всичко това е човешка измислица. Но аз искам само да ви разкажа нещо, едно мое свидетелство. 1969 година, след изцелението на едно момиче от епилепсия, срещу мен се подигна буря от негодование. Настройха се срещу мен родителите на момичето, роднините ми,
началниците, колегите. И тук некъде имаше, се продаваше една къща, и аз дойдох да я видя, за да я купя, но като влезнах вътре, потънах, душемето беше изнило, потънаха ми краката долу, едва не си чупи краката. Беше една съборетина и тръгнах да отивам на работа и като вървех по улицата си, вече не можех, до тук бех стигнал, не можех да издържам вече. По моя адрес говореха, че съм болшевишки агент, комунистическо куче, държавна сигурност, англо-американски шпиони и така нататък. И какви ли не измислици и хули. И като вече не можех да издържам, явно до тук ми е било силата, и казах: Господи, пали я тая земя да гори и аз да гора в нея. Но точно тогава минавах тук при една детска градина и дечицата, мъненьки такива, се наловили на телта, там на мрежата, и викат: Чичко, Чичко! И аз ги погледнах: Господи, говоря като безумен. И минах по край, там има една православна църква, минах по край нея и чух, че вътре се чете, нали, свещеник или четец, не знам кой, но той четеше. А който остави ниви, дом, имот, баща, майка или каквото и да е, заради мен и заради Евангелието, ще получи повече от имот и повече от ниви, а в идещия век живот вечен. Това като го чух, този товар се влече от мен. По това време в завода беха пуснали искане партийното бюро да бъда уволнен от завода до Стопанския съвет, но там вече е председател на профкомитета. Господ ми показа после в сън, че той е председател, ще си получи наградата за това, че ме е защитил. Така че, когато съдат някои християнин или го хулят и го плюят, внимайте какво говорите. Когато ги защитите, вие ще получите награда за това. Защо ще го уволнявате? Добър работник е, добър е, дисциплиниран е, дисциплиниран е. И тогава, защо да го уволнявате? Ами защото е християнин. И Райчо Каравасилев каза: Еми, мюсулманин да е, бе, какво е това? И в този момент идва един човек и казва: къде се намира протипния участък? Викам: аз отивам там, аз там работя. Кого търси? Некой си Петър Велев. Викам: аз съм Петър Велев. А, добре. Стегай багажа, с теб заминавам за Чили. И аз викам: какво Чили, бе, човек? Тук има писмо на партийното бюро да ме уволнат от завода, ти ми говори за чий. Той се ядоса, отвори кубърчето, чети заповед на министъра на вътрешно устройството да бъдат командировани в Чили, Сантьяго, еди кой си, Стоян Етев и Петър Велев. Ти ли си Петър? Аз съм. Е, министъра е подписан. Ма кой ме е предложил? Аз. Ама вие не ме познавате. Какво като не те познавате? Обадих се по телефона на вашия кадрових и казах: тук има няколко машини, които трябва да бъдат ремонтирани. Кой техник ще ми предложи, ще ми препоръчат? Има там един техник в протипни участък, Петър Велев, той ще се справи. Може и третия ме? Може. Записах ги и отидах при министъра и му казах. В Лондон имахме изложба. И техника не може да пусне нито една машина. И когато го питаме: бе, човече, ти техник ли си? Той казва: да, техник съм, аз съм зъботехник. И сега не искам да се излагаме там, да ходиме, защото те беха купили наши мотокари, електрокари в Чили. Да се излагаме. Искам този човек да дойде с мен. И той разписва. И аз му казвам, той вика: тая същата заповед ще дойде при твоя директор, той ще козерува на министъра и ще ти изпрати за Чили. Но в този момент ме вика по телефона директора: ела, вземи това писмо
един министерство на машиностроене при другаря Лозанов. Отивам аз и той ми казва, командироваме те в Москва за няколко дена. И аз разбрах какъв е номера, нали? Като се обадат от министерство Петър Велев да дойде, те ще кажат, ама той е Москва. Викам, кой ще прави Москва? Абе, отивай там на екскурзия малко. Отивам аз, заставам пред другаря Лозанов и се моля и казвам, Господи, ако трябва да отида в Чили, защото не знам какво ме чака там, ожесточи го той Лозанов да ме изгони и аз да си замина с тоя там екип. Той прочете писмото, запечатено, нали, писмо, такова. И той вика, вашия директор нещо да не му е станало, той да не е луд, бе, какво ще прави сега в Москва? И аз се връщам и викам, Лозанов каза нещо да не бие, да не си добре, какво ще прави в Москва? Той много знае, да. Обаче, замина. Ходих, върнах се. Благодаря на Бога, искаха да ми удължат командировката. Молих се и казах, Господи, с 10 дена, да остана ли 10 дена? И чух ясен глас от небето. Вече този глас го познавам. Веднага се върни в България. Връщам се в България, следващия самолет на Air France пада в океана и всички загиват. Некои не вярваха, Лазар намери там в интернет, верно, 69-та година. И какво става? Връщам се аз тук, но преди това имах разправи, защото беха ходили да ме клепат там в дирекция на полицията. Те ми викат, а бе ти си бил евангелин, шел си да останеш в Америка, бил си християнин. Те викаме, какво като са християни, бе? И в Америка има християни, и в България, и в Русия, навсекъде има християни. Какво като са християни? Ама ще се върнеш ли? Ама ще се върна, разбира. Като се върна, ще дойда да ви кажа, ето ми. Обаче първият човек, който срещнах на портала на завода, беше той, който беше ми топил там. И аз му казах. Ето ме, бе. Не останах на американския кутин. Не съм англо-американски шпион. Но ти имаш човек. Викам, имам. И е много голям. Сигурно е някой министр. По-голям от министр. Тогава е другар Живков. По-голем е от Живков. Нема по-голем от Живков. Има. Той мисли. А, да. Другар Брежнев. Не можа да разбере. Обаче връждата против мене продължава. И сега там на Илийка Дазет му вика, ти си писал в една книга, че Тодор Живков те пратил в Египет. Не ме е пратил Тодор Живков, но Бог ме прати. Защо ме прати в Египет? Това време аз отивам на село при леля Ана Мачканова, в кухнята сядам там на кревата и идва една баба Рада Банкова, над 90 години. Не е верно и това, че дебелите хора не живеят много. Тя беше пълна, може би, 90-100 кила. Но беше над 90 години. Верно, ходиш с едно бастунче. И тя ми разказа как е ходила по светите места. По онова комунистическо време, където казват не е възможно. Те живеели тук до затвора и един югославянин, арестуван югославянин, партизанин, избягал от затвора и се скрил в техната барака при въглищата. Когато дъщеря отива да вземе въглищата, се оплашил на той, казал, не бой се, само ми донеси ни дрехи, защото съм с такива карирани дрехи, не бой се, но в това време полицията пристига с кучетата по следата, арестуват я нея, арестуват нея и изчезват. Минават много години и баба Рада разказва, че като православна християнка тя решила, че е загинала и затова са и отредили там третини, деветини, 40 година, 6 месеца и са и, нали, Бог да е прости. Обаче идва едно писмо от Америка. Това писмо тя пише до майка си и сестра си.
Аз попаднах в Бухенвалд, в затвора, заедно с този човек. След това избягахме от затвора, явно той бил специалист по бягането от затворите. И прекарахме известно време в Италия, оттам се заселихме в Америка. Пращам ви пари, тръгвайте за Америка. Сега, да не ме разберете криво. И тогава тя ми разказва, че когато е била момиченце, на село са пеяли пръстени, не знам кога пеят пръстени, кога е на Цветница ли, не знам кога, на Лазароден. Василица. И избират една комичка, която нарича пръстените. Взима той пръстен и казва. Нали, правят си майтап хората там, младежите. На когото е тоя пръстен да се ожени за говедар, на тоя за стражар, на тая за не знам къде. И всички се смеят. А когато вади на иния пръстен, казва. Тая, на когото е тоя пръстен, да прелети океана. А правете му сметка 69-та, върнете назад 90 години. Изобщо не е имало самолет. Как ще прелети океана? И как ще прелета океана, ако ми никнат крила? Но в крайна сметка тя съгласява, тръгва с дъщеря си до Лондон, било от тук българския самолет. Оттам, нали, аз вика съм, просто не разбирам и по едно време викам, бе, дъще, какво става с този самолет, бе, кога ще тръгне? И тя вика, абе, мамо, ние летиме над океана. И тя се сеща, когато е била момиченце, благословила я, едно момиче я е благословил да прелети океана и тя прелета океана. Отива там, среща дъщеря си, зет си, радва се и той казва, твоята дъщеря е прекрасен човек, опита се да ми помогне, но пострада заедно с мене. Ние се оженихме, много съм доволен от нея. Искай, бабо, каквото иска, ако е по силите ми, ще ти бъде. Ще ти бъде. Имам едно желание, сине, но е много голямо. Какво е това желание? Да посета светите места. Е, как ще е големо? Отивам за билети. Отива за билети, качва баба Рада, отива в по това време 69-та. Правете му сметка в това време. От тук да отиде на Божи гроб. Ама Господ като каже, нема граници, разберете ли. Нема граници. Ето, за нея нема граници. Отиде в Америка, оттам отиде, идва дома и ни разказва. Къде е ходила? В Битлеем. Къде се е родил? Пещерата. Там това разказва. Къде е на Голгота, на гроба на Давид. Други разказваше там събития. И аз седех на стола и си помислих. Не съм застанал на колене, защото некоя, ако не си на колене, Бог няма да ти чуе. Седа на кревата и казвам, Господи, искам да видя едно местенце, когато ти с твоите очи, като си бил на земята тук в плът, си видял това место. Искам и аз да го видя. И отивам на работа. Всичко е нежено срещу мене там в работа. От дома всичко против мене. Роднини, пастири против мене. Пускат по църквите, Петър Велев е станал предател и затова е водил до Чили да отблъснат приятелите от мене. Върва по пътеката там по една алея, един от директорите, здравей, здрасти, задмина ме, обърна се и вика, Петре, кажете какво има. Веднага трябва да замине за Египет. Станал е голем гап там. Пратили сме 7 мотокари, двутонни мотокари с перкинсови двигатели, и не могат да пуснат нито един. И Ануар Садат е завел Тодор Живков да ги види и Тодор Живков се обадил на министъра, министъра на Шефанова и сега той се обажда и ще ни изтрепа тук, заминава и веднага. Качехаме на Волгата, на това биха ми някакви инжекции оттам на самолета. Пристигам в Кайро.
веднага като отида в чужбина си купувам карта на града, за да знам къде е, отбелезвам си къде се намирам и ако се загубя, взимам едно такси и му казвам, ето тук ме карай, за да мога да се оправи, иначе не мога да се оправи. Но като погледнах картата в хотела, прочетах място, където е живяло святото семейство, на английски. И аз си казах, вижте къде ме води Господ, за да може да видя това място. Кой знае какво свято место тия араби тук? Аз не знаех, че в Египет има 8 милиона християни. 8 милиона християни. И сега тия, дето бегат там християни, ги гонат и ги трепат, тия джихадисти и така нататък. Аз си мисля, че те са само араби там. Кой знае на Мохамед някакво место там? И не обърнах внимание. Оправих машините, поснах ги в действие, качих се на самолета и се върнах. Отидах при директора и той казва, връщай се обратно в Египет. Сервизният техник е дошъл през това време, докато си бил там отпуска и тук държавна сигурност не го пуска. Дали държавна сигурност, дали това. После го срещнах това сервизен техник и имало доно срещу него, че негова братовчетка, на негова братовчетка сина и бил избегал зад граница. И заради тая работа не може да отиде в Египет. Обаче това го прави Господ. Разберете го, той управлява всички човеки. Заминай пак. Аз заминавам там и седа 4 месеца. Един ден, като работехме там, зареждахме едни батерии, един арменец беше началник и казва, когато арабите получават заплати, не работят. Цял ден пият чайова кафета и коментират политиката и не пипат работа. Днеска си търси занимание. Вика, нема да работиме нищо. И аз излезнах на улица, вземах едно такси и казвам, тук на това място, гдето е живяло святото семейство. И когато отидох там на това място, си вземах една брошурка. Камери, светкавици снимат, където подземието на бивша синагога. И в нея се там описва, че Мойсей е тръгнал с Божията помощ, извел е този народ и така нататък. Обаче някои евреи са били женени за египтяни и са останали там. Или някои еврейки са женени за египтяни, или някои за евреи за египтянки. И така е имало такова общество. И когато ангел Господен говори на Йосиф, вземи младенеца и Мария и бягай в Египет, той отива при своите сънародници. И там стои 4 месеца. Докато ангел му казва, върни се обратно. Вечерта, като се прибрах и прочетах това, отворих в псалмите и чета, благословен да бъде Господ, че чу гласа на молитвата. Каква беше моята молитва? Господи, да видя едно место, където и ти си бил с тия очи. След това отидах, гледах там тия места, запомних ги и веднага дойде началника на, заместник началника на Балканкар и казва, ако искаш, може да те оставим тук 4 години, като сервизен техник, макар че не отговаряш на две условия. Едното е не си член на партията и второто е не си женен. Тия две условия трябва да ги има, но въпреки, че ги нямаш тия условия, ще те оставим, ако ти кажеш да останеш. Аз се усетих какво, на къде би и си казах, ще каза, съгласен съм, остава. Той ще ми каже, само че се разпиши тук. Нали? Знаете какво става. И аз казвам, ако ме оставите, благодаря. Ако ме върнете в България, пак благодаря. Абе, ти чуваш ли с какво говорим? Телефона ми развалиха разни братовчеди, далечни, да ги уреда в чужбина, да аз съм дошъл на крака да ти кажа, ти, ако ме върнете, благодаря. Ами, благодаря. Защо? Ами, защото 69-та година
посланника ми каза, искаш ли да остава 10 дена? И аз се помолих на Бога и той каза, върни се обратно. И той е заместник посланника. Ама верно ли е това? Ме викаме, там отсреща Air France. Идете ги, питайте дали през 69 ноември месец, дали беше след Арахангелов ден, 10 дена след това. Дали има такова нещо? Връщай се в България. Върнах се в България. Но там сънувах сън. Сънувах, че съм на брега на реката Нил и от пустинята най-напред една бела точка се появи. Идва към мен. Дойде Господ Исус Христос в бели одежди. В бели, снежно-бели одежди. И ми казва, прегради реката. Може да си представите, Нил е по-голем от Дунава, да преграда аз Дунава. Обаче, щом Господ казва, а до брега имаше камъни. И аз вземах един камък, поснах го в реката, той цъмбурна и потъна. И си мисля, има цял живот да пълям камъни тук, да преграда Нил. Отивам, взимам още един камък и като се обърнах, реката преградена с един чудесен мост. И той ми казва, тръгвай с мен. И аз тръгвам с него, минахме по моста и се озовахме в Йерусалим. В Йерусалим в храма, както е бил някога. И той дойде там един свещеник от храма и Исус му казва, Никодиме, донеси светлина от храма. И той отиде и донесе един свещник. Знаете, евреите 7 свещи. Свещник, всичките свещи, нали, запален. И като плезна в помещението, дето бехме с Господ Исус Христос, стана тъмно. Това за мене беше, това беше съня. Господ изпълни желанието ми само с две думи. Господи, искам да видя. И по-късно, нали, дойде и демокрацията, имахме възможност и ходих и в Йерусалим. Но какво искаш да ми кажеш, Никодим, и светлината от храма? Светлината на юдейската религия е тъмнина. Защото ние четеме сега в една каква беше християнска етика. Юдейската религия, исляма, будизъма, християнството, всичко това е добро. Така ли? Не. Затова ако имате християнска етика, ще ви кажа следващия път, забравих пак да я взема, да ви покажа точно къде е. Нали? Професор Киров, професор Дечко Смилев, професор Еди, кой си направи тази книга и какво е това? Това какво е? Какво викат турците там? Турлю гювеч. Християни, мюсюлмани, будисти, всичко заедно. Не може. Не може. Няма друг. Няма друг спасител. Няма да ви спаси Мохамед. Буда е бил много добър принц там, вършил добри неща, няма да ви помогне. Не може, не може. Понеже ми постави този въпрос, Панчо, нали, извинявай, Панталей, че ти споменавам, но той е чул, нали, от еховистите, че те също обичат Исус Христос, също вярват в Исус Христос, също вярват в много неща от Библията. Защо да не ги приемеме? Защо да няма ли те да се спасат? Отговарам, няма да се спасат. Защо? Защото те проповядат, че Исус Христос не е роден от Бога. Че Той е един човек. А Той е един човек, който ще да е Авраам, Мойсей, Данаил, Йов, Ной. Един човек. Ако бъде принесен в жертва, Той плаща за собствените си грехове. Но никой не може да бъде принесен в жертва за греховете на целия свят, освен Божия Син,
Запомнете го, мюсюлмани, будисти и други, сега чуваме, християни стават будисти, защото там, нали, имало много хубави работи. Нема да стане. А в тази книга пише християни, будисти, конфуцисти, мюсюлмани, нали, да станеме едно. Как ще стане? Нема да стане. Ние ще ги уважаваме. Всеки човек е сътворен по Божия образ и подобие. Ако той е мюсюлманин, уважавам го. Ако той е будист, уважавам го като човек. Но неговото учение не мога да го приема и не мога да го пусна вкъщи. Позвана се на вратата ми една много красива жена с едно момченце, или беше момиченце на така на 5-6 години. Може ли да поговорим? За какво да говорим? За вярата, за религията. Без да я познавам, без да знам, изведнъж излиза от устата ми. Вие да не би да сте еховистка? Да, еховистка съм. Съжалявам, госпожо. Съжалявам. Не мога да ви пусна. Така пише в Библията. Не ги поздравявайте и не ги пускайте в домовете. Защото ви носят проклятие. Запомнете го това. Носят ви проклятие. И вие ги пускате по домовете. Ама как ще им проповядат? Може да им проповядвате, може да им говорите, може да им, но казвам това като опитно. На пазара един статив, Исус Христос, християните от последното време, мормони. И аз ги питам, абе, момчета, кой ви даде право на вас да вадите от Библията стихове и да слагате други стихове? 19 стиха сте служили в Откровението, а Откровение завършва с който прибави, Бог ще му прибави поразите, описани в тази книга. Кой ми даде право да прибави? Ами зависи кой как го разбира. Зависи кой как го разбира. Ние така го разбираме, ти по друг начин го разбираш. И аз казвам, айде, чао, довиждане. И като ми стегна главата, боли ме, глава ще ми се пръсне главата. Мен глава не ме боли, не помна, от кога не ме е болела глава. Да сега ме боли главата. И се моля, Господи, защо ме боли глава в момента? Защото ги поздрави. Има ли Слово Божие, не ги поздравя? Ама, промъкват се в църквите, дай да направим нещо тук. Бог обича всички човеци, Бог ще спаси всички човеци. И ми подариха една книга от адвентните братя и там е записано. Бог ще спаси абсолютно всички човеци, включително Юда Симонов Искариот. Така си вярват хората, нека да си вярват. И така аз свидетелствам това, мое свидетелство, че Исус чу молитвата ми и ме прати в Египет да видя едно место, където Той е гледал. Където Той е гледал това место. Изпълни ми желанието. Въпреки неверието на много хора, които казват, не е възможно ти да ходиш в Чили, не е възможно да ходиш в Египет, ако не си бил агент на държавна сигурност. Възможно е. Ето, казвам ви, пред Бога ви говоря, възможно е. Бог като каже и на луната може да отидеш. Ако Господ каже, разберете го това, вярвайте. Възможно е. И за това тия неща ни се дават, за да имаме твърдата надежда и да не се колебаеме, когато дойдат лъжеучители и казват това е така, па онова е иначе. Миналия път брат Димитър Количев говори за Дева Мария, каква е била, какво е било, обаче никой не чува. Продължава там да говорят, че тя е родила 6-7 души. Продължават и вкарват народа под проклятие. Вкарват народа под проклятие. Но всеки ще отговаря в съдния ден какво е проповядвал и какво е учил. Какво е учил човек. И обикновено лукавия паща такива, които са по-авторитетни. Нали? Има професор, нали? Доктор по богословие или нещо друго. Има един професор Панчовски. Историята на Исус Христос. И там професор Панчовски, много известен богослов в България, пише, как е възможно в 20 век
това културно християнство да вярва, че има ад. Професора пита как е възможно да вярваме, че има ад. Не може да има ад. Няма ад. Има само рай. И аз питам професор Панчовски, има ли затвори в България? Ами има. Кои са там? Добрите хора. Кои са в затвори? Ами както има затвор в България и в Русия, има Сибир и в Америка има какво беше там, някаква каторга, така и при Бога има затвор. И този затвор е ада. И там ги държи следствени до страшния съд. Тия, които не са повярвали, че Исус Син Божий. Разберете го. Има много добри хора. Ма много добри. Обаче не са повярвали, че Исус е Син Божий. А Той, Исус, казва, а който не повярва, вече е осъден. А който си отиде от този свят и не повярва, е осъден. И затова ние това трябва да говорим на хората, а не да ги замотава. Не се притеснявай, не се бой, не се бой, докато си замине и тогава види, че има от какво да се бои. Ако не се покаеш, ако не приемеш Исус Христос, ако не приемеш този младенец, който се е родил вчера, за свой личен спасител, няма да влезеш в небесното царство. Няма да влезеш. И тук пак искам да ви напомня това, няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса, но има още едно допълнение, което се прескача от проповедност. Които живеят духовен живот. А как се живее духовен живот? Чрез Святия Дух. Не може по друг начин. Може да са професори, може да са завършили академии, всичко. Не се ли ръководят от Святия Дух, не са синове Божии, които живеят. А които живеят плътски, не се отнася за тях. Обаче това не се цитира. Цитира се само едната страна. Няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. До тука. А по-надолу? А по-надолу, които живеят духовен живот. Това се прескача. А не плътски. И затова ние се стараеме да говориме така, както е, независимо от войната, от негодуванието на хората, от това, че ги предупреждаваме, съжаляваме. Трябва да говорим истината. Пламен Петров точно на Бъдни вечер е изговорил един куп глупости по адрес на Дева Мария. Тя, ние не може да я величаеме. Тя е родила още четирима синове и още две дъщери. Нека ми чуе Пламен и да се покае за тия думи. Нема да му нищо да му помогне, след като учи народа на лъжи. Изследвай писанието, провери го, виж, Пламене, чуй ме, там при кръста стояха майка му, Мария и другата Мария, майката на Яков и Йосия. Ето коя е майката на Яков и Йосия. Какво ги преписваш тия синове на Дева Мария? Разбирате ли какво става по амвоните? И ние слушаме и попадаме под проклятие. И го приемаме, защото той е велик човек и той каквото говори истина. Не искам да се занимаваме с тази работа, но има в интернет изказвания на Бени Хим. Гнусни изказвания против Святия Дух. Гнусни изказвания. И ние му ръкопляскаме и тук има поклонници и тичат при него. Това е положението. А лукавия използва точно такива хора. Такива, които са издигнат, такива, които са професори, които са доктори по богослов, за да изопачи нещата, за да ни вкара под проклятие. Какво трябва да правим? Да четеме Божието Слово, но и да се молиме Бог да ни отвори ума да го разбираме. Защото има много неща, които минават по край ушите ни и ние не ги забелязваме. Ние не ги забелязваме, защото така ни изнася. Така ни изнася. Същото е и с положението, нали? Той говори също за
Дева Мария, че нали, това е от превода. Това е от превода. А той не я познаваше. И знаете ли какъв е съюза там на гръцки? Но тя роди. Той не я познаваше, но тя роди. Тоест, без да познава мъж, тя роди. Това е значението. А те са го предвели съюз за време. А той е съюз за противопоставяне. Той не я познаваше, а тя роди. Той не я познаваше, но тя роди. Той не я познаваше, обаче тя роди. И са го превели. Той не я познаваше, докато тя роди. Докато също се използва, докато, но се използва и за време. И тук вече идва това, което Симеон казва. Той стои за предмет на противоречия. И тия противоречия ще продължават до идването на Исус. До идването на Исус едни ще говорят, че Дева Мария имала 6-7 деца. Други ще говорят, че това е лъжа и това не е верно и това е фалшиво тълкование. И ще има противоречия. И ще има. Какво печелите вие, които искате да докажете, че тя имала толкова деца? Какво искате да кажете? Какво печелите от това? Печелите от това, че сте грешници и искате нея да я направите грешници. Ама няма да стане. Няма да стане. Единствената, избраната от всемогъщия Бог, Творец на Вселената. В цялата Вселена, от всички жени, живяли на планетата, е тя. Майката на Господ Исус Христос. Няма друга. Няма друга. Отговаря на мюсюлманите. Не може да е син на Бога. Също и на яховисти. Не може да е син на Бога. Защо? Защото Аллах няма жена. И има жена. И жената на Аллах се казва Мариам. Мариам. Мария. Жената на Святия Дух се казва Мариам. И затова се роди от нея Спасител на човек. Не дейте замазва тия неща, защото по този начин се отчуждаваме от Бога, оскърбяваме Святия Дух, оскърбяваме Бога. И то изтиваме, изтиваме, изтиваме и ставаме едни мъртви християни. Да пази Господ да не стигнем до там. И лека по лека не ни се чете Божието Слово. Не ни се чете, спи ни се, дреме ни се. Защо? Защото идва такова време. Ние говориме. Ето сега идва нова година, аз пак ви предлагам. Който желая, Цецка, Норчето, кои беха? Неколко души тук от вас започнахме на месец по 100 страници. По 100 страници на месец, 1200 страници, Стария Завет, сме го прочели. Като четете постоянно, тоя духа на Евангелието ще бъде във вас и няма да се занимавате с глупости, няма да се занимавате какво казал министър-председателя, който днеска казал едно, утре казал друго и само с това се занимаваме. А ще си мислите ви, ще бъда тук в това Божие Слово. В това Слово. Затова го каза Бог на Исус Навин. Да не се отдалечава ни дане, ни нощен. Чети. Чети и предпрочети в очи синовете и внуците. Учи ги. Учи ги. Сега ние виждаме. Ама защо така? Защо сина ми? Защо дъщеря ми? Ами защото сина и дъщеря ви, вие кръстихте, ами не сме. Защо ни? Ами не знаехме. Как не знаете? Къде живеете вие? На Луната ли? В каква държава? България е християнска държава. Знаете, че трябва да се кръщават. Не са кръстни. Венчахте ли се вие? Не сме се венчали. Ами защо не се венчахте? Ами не знаем. Ами живеете в грях. Децата ви са родени от блудство. Децата ви са родени от блудство. Не знам, брат Димитър знае точно пасаж. Родение от блудство, да не влиза до 10 поколения Божието общество. Така ли е, брат?
до 10 поколения. Ето причината. Ама защо, нали Бог мил? Има ли изход? Има. Да се покаи, да се кръсти. И като се кръсти, проклятието пада. Проклятието пада. И така, сега имаме една малка изненада. Сестра Нора се е потрудила, ще обиколи между вас, да ви даде по една брошурка, докъде стигне. И по едно късметче, което можете да го прочетете, може да не го приемате като укор, ако ви изобличава, а можете и върху тия стихове, които ви се паднат, да кажете едно свидетелство. Да кажете какво Бог е направил с вас. Да кажете кой е Той Спасител. Защото трябва и да го изповядаме. Не само да вярваме и да се криеме, тайни християни като Никодим. За какво се криеме вече? При комунизма, айде, гони, кали? Ама сега няма кой да те гони. Сега нормално. И да благодаря на Бога, че на бъдне вечер, вчера, цел ден, водещите, честито Рождество Христово, а до сега казваха, честита Коледа, честита Коледа, честито Рождество Христово. Това означава, че има промяна. Ето, оттам, лека по лека, честито Рождество Христово. Приема се. Е, верно, те може малко да знаят мъненко, но ние не знаеме кой какво има в сърцето си. Не знаеме защо отива на църква, защо е запалил там една свещичка. Какво прави, какво и са мислите му, какво прави той. Не се ли моли за твоя ближен или за своя народ? И така, Норче, имаш думата, почвай тук. Сега, раздавай ги бързо, а един по един може да ги четеме. Това, което прочетете, не читайте като унижение или нещо, а кажете няколко думи върху това, което... Току-що говорих за книгата на живота. Ето книгата на живота, на Божиите заповеди и законът, който пребъдва вечно. Всички, които се придържат към нея, ще живеят, а които я оставят, ще умрат. Чувате ли? Да. Които се придържат към тая книга, ще живеят. Които я захвърлят, ще умрат. Ако ходим в светлината, както и Бог е в светлината, имаме общение един с други. И кръвта на Сина Му, Исуса Христа, ни очиства от всеки грех. Първо Йоанна. Виждате ли, че има... А чували сте колко пъти се... Кръвта на Исуса Христа ми очиства от всеки грех. Кръвта на Исуса... Ама кога? Ако ходим в светлината. Ако не ходим в светлината, кръвта Му няма да ни очисти. Ако ходим в тъмнината, какво е тъмнина? Неверие и омраза. Неверието и омраза е тъмнина. Така, съгласни ли сте с това писание? И то се отнася и за мен, отнася и за вас. Нали, ако аз остава Библията, ще умра. Ако не хода светлината, също. Брат Христо, ти ли се на... Thank you.
Исус рече: истина ви казвам, ако не се обърнете и не станете като деца, няма да влезете в Царството Небесно. И тъй, който се смири като дете, той е по-голям в Царството Небесно. Матей 18:24. Искам да припомня, че миналата събота брат Панчо, преди да седна да се помолите за мене, ме вижда на едно магаре съм седнал, с черни дрехи, тъмни дрехи. А магарето, колко знам, вие сте проповядвали и ти, брат Димитър, че Господ е на магаре, защото той се смири пред всички човеци. Значи, ме ми необходимо смирението, дрехи да ми се избелат. Благодаря на Бога за изобличението. Благодаря на Бога. Обаче, ако искаш, брат Христо, да си голям, смири се, брат Димитър. Пазя твоите заповеди, твоите откровения, защото всички били са пред тебе. И да им бъде твоята ръка на помощ, защото твоите заповеди избрахме. Салон 100, 17. Сила Дана е Хелот, а другият е Пълно Черновец. 168 и 175. Словото Божие. Ако имате глад за Словото, ще почете всеки ден. Сутринта ректа, който първнах да чета книгата на Проб Езекил, и към чакай да почета дните една глава, като се свърши, те са пинало 8 глави. Вместо една съм прожил 8 глави. Така че ако имате глад за Словото, няма що да правите. Да днес ще почета толкова утре, толкова добре ми е долно да почета. Ми вие за една година така поне 3-4 пъти да прочете видео. Ноче, ноче, пагуваш. Пророк Иеремия казва, като намери твоето слово, изяви го. Ама трябва да имаме глад. А пък апостол Павел пише до коринтяните: преситени сте, преситени. Някои хора са преситени и викат, стига ми толкова, аз съм прочел Библията, кой има да чета повече? Мело. Не отказвай да сториш добро на онзи, който се нуждае. Тогава ръката ти има сила да го стори. И тъй грях е, с онзи, който знае да прави добро и не го прави. Амин. Амин. Виждате ли колко е силен той? Знаеме да правим добро и не го правим. Не го правим, защото викаме, той не е от нашите. Той е католик, той е не знам какъв. Той не е от нашите, как ще му правим добро? Апостол Павел пише там, пак до коринтяните, какво правеше той? Хулени благославяхме, гонени молехме се за тях. И така нататък. Тоест думите, които Исус каза на планината. Ако искате да бъдете синове на вашия небесен Отец, какво трябва да правим? Когато ни гонят, да се молиме за тях. Когато ни кълнат, да ги благославяме. Когато ни вършат зло, да им правим добро. Това е християнство. Това е. Не е само приказка. Правят ти на тебе зло, ти отиваш и го правиш добро. Тогава ще натупа жар на главата. Добре, друг има ли? Желаеш? Говори на всички извинения за вълюбието, на което, предавайки се някои, извиниха от вярата и се навлякоха много мъка. Но ти, човече Божий, отклани се от тия неща и стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кротост. От Тимотея, нали? Да.
Ами, които се отклониха от вярата, пронизаха се с много страдания. По принцип. Сега това не значи, че Антонио се отклонил от вярата. Но това е предупреждение за мене и за Антонио. Брат Петре, аз знаеш как го приемам? Как? Това е, Бог ме насочва някъде да си помисля и ако видя, че съм грешил, да се покая. За това е това не. Ако некъде си грешил, от Бог ти посеща веднага чрез тия думи, за да кажеш Божия прощавай. Прощавай ми, да. Друг има ли? Желаеш? Иван. Уважение сте роли си човек, който не отива в събранието на честивите и в пътя на грешните стои и в събранието на разбрателите и в закона на Господа своята жена. От неговият закон той разрешава ден и нощ. Така е. Кажи се. А всеки глупец се запечли, радост за човека е добрият отговор в устата му, колко добра е дума казан на време. Притчи 20. Кажи, Марс. Изповядайте се един другим от греховете и молете се един за други да изцелите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен, да ни прости греховете си, да ни очисти от всяка неправда. Яков 5:16 и 1 Йоан 2:9. Така е. Само трябва да го изпълня. Димчо, ти ще кажеш. В сърцето на човека има много колежи. Използва се само определеното от Бога. Сърцето на човека обмисля своя път, но стъпките му Господ насочва. Амин. Господ да помисля целият ти път, целият ти живот. А, не може да го прочеш. Дръж си твърдо думата и бъди верен. И във всяко време ще намериш потребното за тебе. Не се оправдавай. Дълбоко смири душата си. Не се оправдавай, ние много често се оправдаваме. Като кажеш една дума, дръж на думата си. Защото Бог много държи на това. Едно време не е имало разписки, не е имало такива. Като каже майстора, толкова ти струва работата, толкова, край, отсечена. Може да... Нали, да е на загуба. Обаче, щом като е казал думата, той трябва да се изпълни. А, Гери? И ако иска, некой, ако иска, мога да не ги чета. Друг, има ли желаеш? Ето аз. Панчо, да, кажи. Тя почне да чете. Чакай. Тя почне да чете. А? Господ е моя светлина. Панчо. И моя при... И моя... Мое спасение... от кого ще се обоя. Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша. Едно само молих от Господа, само това искам да преплътвам в дома Господен през всичките дни на живота си. Това е Псалом 26, 1 и 4 стих. Ами, дръж се здраво, Панчо, не бой се. Не, прочете моите черевища. Добре, до сестра. Които се Него надяват, ще познаят истината и верните в любовта ще пребъдват в Него, защото благодат и милост има за светиите Му и промисъл за избраниците Му. Има промисъл, не се бой от нищо. Друг има ли? Ицко. Да законите ми произведено разяло между вас и вашия Бог, и греховете ми отвръщат лицето му от вас, за да наслушат вашите грехове отстраниха от вас добро. Изкарайте се ето Бога, Христос,
А баща му? Кажи нещо по това повод. Като потвърждение се пада празнословец, ранява като с меч, а езикът на мъдрите изцерява. Глупавият веднага ще изкаже гнева си, това правя аз. Благоразумният скрива оскърблението. Скрива оскърблението. 3-12 глава, 16. Ами да, на този придържан гняв плащам данък вече, не знам колко време. И го осъзнавам и не мога да се да му надделея. Но Бог да помага. Брат Иван е вземал същото. Аз го опуснах на Орче, той е бъркнал и вземал същото. Ето книгата на Божите заповеди, законът, който пребъдва вечно. Всички, които се придържат към нея, ще живеят, а които я оставят, ще умрат. Ако ходим в светлината, както и Бог е светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Исуса Христа, Неговия Син, ни очиства от всеки грях. Амин. Друг има ли желаеш да... Запази си го. Там има една ръка, се вдига. Да, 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 ставай. Ще ти има силно. Духовна земя са и онова, че той е изгубва. Вселената и всичко, което е живо в нея. Кой ще се стане на неговото святостта? Той, чието ръце са невинни и сърце чисто, и който не е споменал лъжи, той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Кажи нещо. Това е земята, слава на Бога. Бог ни изведе, Бог ни води в чужди земи и там се чувстваме пак така, както където Господ и където сме изгледани в Юга, в Германия, през нищо. На никъде и Господ ни даде всичко. Имаме абсолютно всичко. Ама всичко, което Господ задява всяка наша земя. Ама знаеш ли защо? Защото започна да търсиш Божието царство и Неговата правда. А преди не вървеха работите, защото не търсеше правда. И щом се обърна и Господ е милостив. Ето го резултат. Ето го. Верен е Господ. И Словото му е верно. Бог да те благослови и синовете ти и целият ти дом. Кажи... Брат Кирч. Да, може. Само че аз ще седна малко. Извинявайте. Ана Панаилова, дълбока старост на 84 години. Брат Димитър на 90 години. Преди 22 години бях справил се с смъртта. Кирчо, а ела тука да го... Няма, кратко ще го кажа, няма да се... Преди 22 години бях изправен пред смъртта, да бъди греховете си. Благодаря на Бога, че показа милост и ето това съм пред вас. И да прочита това, което пише Павел. Да. Блажени бедните духа, защото с тях на царството небесно. Блажени плачещите, защото те ще се услишат. Блажени кротките, защото те ще наступят земята. Блажени гладните и жадните за правда, защото те ще се насъщат. Матея 5:36. Някой казва, абе, някой да се хвана. Ако ще да чете, обаче е прекъсна. Герми? Да. Извинявай. Слушаме, Герми. Трябваше първо тя жена да стане си прочета. А, тя не е ли първо? Ваня, ти не си ли прочета? Тя не иска. А, ти не искаш? А, нещо е изобличено. Ама той е за нас, бе, за всички, не само за теб. Той е за всички. Но всички са глупци. А делата на плътта са известни и те са преработени по глупство, нечистота, разпутство и унищожение, магии, вражда и свади.
гняв, разпър и разногласие. Ели се изжави в убийство, пиянство и срамни дощадки и други такива. И които вършат това, няма да наследят Царството Божие. Предупреждение за всички, които вършат това, няма да наследят Божието Царство. Там някой да ги шърка. Кажи се. И тъй, нека познаем, нека си стремим да познаем Господа като утринна зора е появата ми. И тъй ще дойде при нас като дъжд, като късен дъжд ще напои земята. Пророк Осия 6:3. Искам да благодаря на Бога, че макар и на стари години, Божието Слово е във ръчичките ви и аз се старая да чета всеки ден, както ви ни учите. Всеки ден да бъдем с Него. Той ще ни говори и ще ни помага. Благодаря от сърце и искам още веднъж да му благодаря за миналия път ви. Брат Петър, се болихте за мен, за крака ми. И тъжи събота, аз съм добре. Благодаря от сърце. Благодаря. И моя съвет е към братите и сестрите. Аз съм си начертала 5 точки. Първата точка е да правим добро. Второто е да четем Божието Слово. Трето място да бъде молитвата при нас. Четвъртото е да посещаваме Божията земна църква, да сме тука. И петата точка е, ако можем да говорим за Бога, кажем две думи за Исус. Всеки ден. Благодаря още веднъж. Благодаря за това, което е направило за мен до този момент, който ми е благословил. Аз вече направих 80 години, минайки. И нека всеки ден, който ми дава Бога, да бъде за Негова слава. Амин. Амин. Гледайте се, лъгавот поругават не бива. Каквото посее човек, това и ще пожене. Който сее плътта си, от плътта ще пожене тление. А който сее духа, от духа ще пожене вечен живот. Галатяни 6:7-8. Сей в духа, Любовил. Да. Друг? Кажи, брат. Голям е мирът у ония, които обичат Твоя закон. И за тях няма препъване. Господ благоволи към уния, които се боят, към уния, които се уповават на Неговата милост. Псалом 118, 165 и 146, 11 стих и още 1. Всеки горделив по сърце е гнусота пред Господа. Можеш се обзаложи, че Той не ще остане ненаказан. Начало на добрия път е да се върши правда. Който търси Господа, ще намери знание и правда. Който наистина, тези, които наистина го търсят, ще намерят мир. Притчи 16:5. Които наистина го търсят. Да, наистина, да, истински. Действително е така, че ако ние не го търсим всеки ден, че ако ние не се уповаваме на Него, Той никога няма да ни помогне. И винаги, когато се обръщаме към Него за най-малките неща в нашия живот, в ежедневието, Той ни помага, поне при мен е така. При всички е така. Да. Но гордостта, гордостта също пречи. Трябва да бъдем смирени, да не се възбундяваме, защото Бог е по-силен от нас, ние не можем да бъдем по-силни от Него. Това е моето мнение. Добре. Друг има ли? Да отхвърлите от себе си вече според предишното ви живеене човек, който сляпа в прелъстителни походи, да се обновите с духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по Бога, в правда и святост на истината. Ефесяни 4:22-24. Амин. Обличайте се в Божия за правда. Кажи се. Който пази поука в пътя,
към живота и който отхвърля изобличение, който и като ходи в непорочност, ходи и беззаконие, безопасност. И тук който пази полука, той е пътя на живота. А който отхвърля изобличение, полука се. Който ходи в непорочност, ходи безопасно. А който изкривява пътищата си, ще бъде наказан. Пазете се от безполезен роб и вървете се от глупаво на езика. А клевете му уста и вбива в душата. И моето стихче. Преди всичко да се правят молитви и благодарения за всички и за тия, които са на власт, за да живеем благочестиво, защото това е угодно пред Бога, който иска да се спаси от всички и да достигне до познание на истината. Амин. Да се молим и за тия, дето са на власт, не да ги одумваме. Ставай. Брат Петре, моя стиг е най-хубавия. А, добре. Господ е моя сила и песен. Той стана моето спасение. Глас на радост и спасение е в жилищата на праведните и десницата на Господа твори силата. Псалом 117, стих 14 и 15. Така е, Господ. Грешен човек отбягва от изобличение и намира извинение, съгласно със своето желание. Човек разсъдлив не пренебрегва размишление, а неразсъдлив е горд, не трепва от страх и след като е направил нещо без размишление. Не трепва от страх, не се претеснява от това, че е направил нещо, което е без размишление. Добре, това е на Стара Мария. Други има ли? Кажи Стара Розалия. Тъй казва Господ, небето е мой престол, а земята подножие на нозете ми. Всичко това е сътворила моята ръка и всичко това е мое, казва Господ. А ето на кого ще погледна. На смирение и съкрушение духом и на треперещия пред моето слово. Исаия 66, 1 и 2 стихове. Смятам, че Господ ще погледне на нас и ще изпълни желанието ни, когато постигнем това смирение. Ще ни даде сила Господ да го постигне. Смирение и съкрушение. Добре, други има ли? Желаеш? Ако нема, да почнем да четеме. Не искаш? Да почнем да четеме бележките. Отиде ли си това? Можеш. Излезе. А, излезно, да. Как се казваше, Норе, как се казваше на Симеонка майка? Божурка. Божурка. Има некои... Ето, нали чу... Сестра, миналия път те е болел крака, тя също е боли крак и то много бол, много силни бол. Да вика към Бога, да се молиме и ние да се молиме за нея, това е единия начин. Но не пренебрегвайте и понекога и чрез лекарите има освобождение и царение. Има некои лекарство за артрит, нещо рекламират го, ама Панчо ще каже, че не е верно.
а трябва пост и молитва. Така ли е, Пантелей? Молитва и пост. А, молитва и пост. И тогава нещата е чезват. Сега, тия думи, артрит е много страшно, лекарите не го лекуват, това не е така, защото аз съм свидетел. Ксения с артрит на двете раменни стави, целият гръбнак ошипен, лекувана много пъти, има го записано в Исцеление чрез вяра. Аз съм свидетел, тя спеше така, така на... Не можеше ни наляво, ни надясно, ни по гръб. Така, на ръцете. Болки страшни. Лекарите викат, до тук сме. Физиотерапия не помага. Иглообождане не помага. Други неща правиха не помага. Йоги, упражнения. Още по-страшно. Една молитва. Се помолихме и сестра и вижда една бяла ръка в бяла риза. Минава така по рамената й, минава по гръбнака, на другия ден тя става здрава. Отива, снима се там, лекарите са панали за глини. Ма къде и чезнаха шиповете? Не знам. Не знам. Същото и тя да се моли, и ние да се молиме за нея, уповавайте на Бога. Обаче се смирете това, което прочете сестра Розали. Ще погледне на оне, който е мирен и съкрушен. Господи Исусе Христе, благодаря Ти от все сърце за това, че преди 15 години ни дари с внучка, да бъде благословена внучката ми и целият ми дом и род. Амин, сестра в Господ. Явно е имало проблем за раждането на внучката и Господ е дал да се роди тая внучка за радост на целия род. Да се молим Господ Исус Христос да даде утеха на семейството, на рода на сестра Гинчето. Амин. Разбрахте, нали, на сестра Гинка Атанас е починал. Може би вчера е погребението. Аз говорих вече по този въпрос. Не дейте подценява врага. Не го подценява. Да, ние ходихме там, молихме се. Половината книги изфърлиха, половината не ги изфърлиха. Дисковете не ги изфърлиха. Требат ми. И в тия дискове има сатанински песни, сатанински, и затова внимавайте, внимавайте и къде ходите и какво прославяте. След това се натоварвате, почва да пищите и се стига до там. Господ иска от сърце да изхвърлите всички идоли от домовете си. А това са идоли. Една книга не може да се раздели с книга. Един диск не може да се раздели с диск. Господ ли е по-голем или книгата? И в тази книга има хули и подигравки с Господ и той стои на страна. А дявола, знаете, това пример съм ви казвал, един имал видение, че дявол дошъл и казал, може ли само един пирон, вика, да забия в стената тук? Та, щом е един пирон, забия го. И той си излезнал, казал, благодаря. След това пак дошъл, сложил си шапката на пирона и седнал под пирона. И той го, в името на Исус, махай се от дома ми, излез се от дома ми, Сатана, вън! Той казва, как че ме гониш? Тук това пирон е мой. И тая шапка е моя. И така махва един пирон в семейството ви. Една книга, миналия път говорих, хората говорят за сатанисти, които са били и са се покаяли. Християните не си дават сметка какви проклятия вкарват в домовете си с книгите и филмите на Хари Потър. Не си дават сметка какви проклятия карват в домовете. И ние говорим, изфърлете ги, бе, изфърлете го това Хари Потър, бе, магиосник, бе, магиосник. Е, то във всяка страна, във всяка държава има магиосници.
И пищите после. Оле, детето ми, оле, детето ми, оле, детето. Очистете домовете. Очистете домовете. Да се помолим за Валери, за работа с почивка в неделя. Димитринка, нали не е това Валери тук, дето? Той си има работа. Той си има работа. Да се помолим за моята майка. Има артрит и силни болки, Александър. Милост за този артрит, казах ви. Вики към Бога, за Бога всичко е възможно. Но искам да ви кажа. Казах ви за Ксения. Но тя се занимаваше с астрология. Печатеше такива хороскопи и ги разнасяше по църквите. И си мислеше, че върши Божията воля. И когато тия хороскопи ги служи там на един легенд на балкона и ги запали, и там хората се караха, какво правите бе, пожар ще направите бе, гориме тук не работа. Като ги изгори и разбра, че това е грях, че това е лъжа, астрологията, измислица е лъжа, Бог е изцели. Но ако хороскопите си ги беше казал, а, брат Петре, тия хороскопи, то е толкова хора, то е наука, това е астрологията е наука. Нямаше да ви цели. Вие разбирате ли, че Бог иска действие на покаяние. Действие на покаяние. Идете, сторете дела достойни за покаяние. Кои са тия дела? Изхвърлете, очистете къщите си от тия боклуци. За покаянието на моя дом и род, Ровена. Милостиви Боже, моля те, очисти сънищата ми от мъртъвци. Ма не се бой, бе, сестро. Бог може да ти говори чрез тия мъртъвци, които са дошли да ти кажат нещо. По принцип, така при мене се получава, когато сънувам някой умрял човек, на другия ден ще срещна жив човек със същото име, но духовно мъртъв. Разбирате ли какво иска да ти каже Святия Дух? Утре ще срещнеш човек с това име, но той е духовно мъртъв. Той е с големи претенции, но е мъртвец. Трябва да му кажеш да се покая. Това иска от тебе, Господ. Сега малко да ви се отклона малко. Бог дава сънища. Бог дава сънища. Може и чрез човеци. Може и чрез да говори и чрез осела. А Балам проговори ли устите? Да. Защо ме биеш? И тогава му се отвори към очите да види ангел. Напоследък състоянието ми, физическото ми състояние се влуши. Влуши се, отекоха ми краката, започнах да се задушавам. И се моля, Господи, каква е причината? Каква е причината? Обаче напоследък целият православен свят пости, а аз цибябченца, кюптенца, пържолка. И от една пържола изрезах това, което е мазното. И от една, как се казва тия, наденица, която беше наденица, ама вижда се бели петна, такова, това е сланина повече вътре. И имам едно коте, котарак дома и му давам от пържолата, давам му и от наденица. Той ги подуши, погледна ми и каза мяу. И пред нощта го сънувам, същото, че му давам тия неща и той ме погледна и казва, каква дума каза? Гадост. Защо ми даваш тая гадост? А ние се тъпчеме с сланина, тъпчеме се с пържоли, тъпчеме се с наденици. Защо ми даваш тая гадост? Котарака ме пита защо му дам тая гадост. И не иска да яде. Не иска да яде салами, не иска да яде пържоли. А ние мислиме, че това е най-хубавото яде. Най-хубаво. Тъпчеме се и после, айде.
Нали имаше видение за разрязаната ръка, пълната с кюфтенце и паржоли? Да, кюфтенце и паржоли тук, на ръката. Защо Господи се разболях? Е, за това. Кюфтета и паржоли. Минавай на вегетарианска храна и се оправиш. Аз го вярвам сега, котето не ми е казало това, но Бог ми казва чрез котето. Нали, той ти дава сън и с това е умрял човек. Не се плашете. Гледай, сега ще умирам, защото сънувах един умрал. Бе, не бойте се, бе, няма да умирате. Но въобще християнина не умира. Той преминава. Той преминава. Сигурно са дошли да ме взимат вече. Няма да те взимат. Не се бойте. Ако пък сънът е някакъв заплашителен, кажи му сутринта, като станеш, да си ходи с нощта и не му обръщай внимание. Обаче вечерно време се молете, Господи, подари ми мирен, здравословен сън. Опази ми и в съня от сатанински внушения, защото дявола и в съня мога да те плаши, да ти говори на съня и така. Бягай, няма да ходиш на църква, не дай да вярваш, пърлия тая Библия. Може да се явят и ти трябва да постъпиш, да реагираш както трябва. Брати и сестри, молете се за три момчета. Мартин, Светозар и Кристиан да се обърнат към Господа с целите си сърце, майките им. Майките им. Трябва да се говори на тия синове. И вие да се молите и да викате и да плачете, ако трябва. Брати и сестри, молете се за взаимоотношенията в нашия дом. Любов, взаимопомощ и уважение, ваша сестра. Ами, сестро, искам да ти кажа нещо, няма да ми се сърдиш. Един ден в една евангелска църква идваше една сестра и постоянно се оплакваше, че дома взаимоотношенията са много лоши. И тогава пастира на тая църква взема младежите, отиде от тях и като вика, той разказва, и като влезнахме вътре, леле мая, нали, тая сестра е много духовна. Къщата е на вили и могили. Умивалника е пълен догоре с чини, паници, лъжици и така нататък. И като го казвам, това една сестра ми казва, е, то така е на всички жени. Ама не е така на всички. И тия младежи изчистили къщата, помели това къщата, наредили я, измили всичко и даже им останало време и бойдисали таравите. Те живели в къща, отвънка таравите. И вечерта мъжа и се връща и си заминал къщата, защото тя била бойдисана с... И като влиза вътре, гледа и вика, бе, какво става, бе, жено? Какво е станало, бе? Ма тука ти ли го направи? Ма то тука е много приятно човек да дойде, бе. Ми аз като дойда, вика, от работа и като видя каква е бъркотия в този дом и отивам в кръчмата, там и там има приятел. Разбрахте ли ме, мили сестрички? Не искам да осъждам, но отидах. Три жени са. Три. Майка, дъщеря и баба. И като поканиха ме да се моля от тях. И като влезнах, значи това беше след обед, към 4-5 часа. Креватите им не са оправени. Както са спали така, йоргани, черчапи, е така. И те, ами брат Петър, насекъде не е оправено тук, да и в кухнята да влезе. И като влезнах в кухнята, същата история. Догоре паници, лъжици, чини в обивалки. А викам, три жени сте, бе, три жени. Ми за това сте болни, бе. Ма за това сте болни. Разбрахте ли ме, какво ви говоря? Има един брат Иван. Той като идва у нас, винаги отива в кухнята. Вика, дома имам три жени. И отивам да видя в твоята кухня,
умивалника пълен ли е с чинени лъжици. И винаги няма нито една лъжица, нито. Кога ги миеш, бе? Кога тук идват при тебе гости? Ами аз съм си правил сметка, като ми дойдат гости и напълна умивалника, за 7 минути умивам всичко. Не може ли да намериш сестро 7 минути? Ама нямаш време, защото има сериал. Там под телевизията има един сериал и трябва да го простави. 7 минути и всичко ще бъде чисто. И тогава мъжът ти ще каже, ей, браво за тази жена. Освен това, разделяйте си времето. Ако жената готви, мъжът път да мие чините. Така да има разделение на труда. Снежка за разрешаване на проблема на работното място. За децата на България. Бог да ги опази и благослови. Знаете, за едно момче там, майка му е в Министерството на просветата и то вилнее там из класа, създава големи бъркоти, родителите се оплакват, децата го биели. Аз ми казвам, от опит, имаше такава сестра с нейния син. Само се оплакваше. Той го бият, те го тормозат, те се разпраснят, ходи, кара се с директори. И сега това момче никак не е добре. Ама никак. Не е добре. Молиме се за него, не ми черени. Виновни сте майките и бащите. Защо ви наказват учителите? Мен са ме били с една тояга, показалеца, гледам из прозореца, учител и пува по главата. Къде гледаш там? Гълъбите ме, тук гледам на дъската. Благодаря му, че ме накара да гледам на дъската. Какво е това? Ама сега, ако го пипнеш, леле, под съд. Юлия за спасение на дома и според обещанието на Господа. Георги, благословен ни е с нов дом. Амин. Бог да даде нов дом на всички, които нямат. Да се помолим за сестра Имейла и за сестра Цветанка, че са в болни колена, и Николай за се свести и от върне от боклуците сестра Цветанка. Мило за Имейла и колената на сестра Розалия. Оправиха ли? Коленете и долу глезените. Глезените? Не. Много се карам вкъщи. Ма това не е добре. Не е добре. Юрнтите не е. Да се помолим за сестра Антуанета за пълно и спасително покаяние и изцерение. Добре е написано. Пълно покаяние и тогава иди изцерение. Не може частично покаяние. Ама аз съм се покаял. А това върши ти върши, онова върши и върши. И как те покаял? Представям нуждата на сестра Симеонка за майка и Божурка. Изтръпа и крака и не може да ходи. Бог да ги изцери и двете. Амин. Ако има много страшни болки, трябва да се извика и лекар. Нали? Понякога има избавление и от ръцете на лекар. Брате и сестри, да се помолим за сестра Анелия. Бог да я освободи от демонично нападение. Сестра в Господ. Анелия. Нали знаете за кой става? Милост за сестра Анелия. Господ да я развърже и освободи от дух на контрол. Брате и сестри, имам купища задачи, които са свързани с срокове. Моля ви, молете се Бог да ми помогне и да ми дава физически и психически сили. Ваша сестра. Господ да ти помага с сроковете, но избирайте си работа, която е по силите. Имам лоши мисли, които от години излизат и от устата ми. Молете се за това да спре ваша сестра. Ами дойде ли в главата ти, отсичай го. Това не съм аз. Тия мисли не са мои. Това са натрапчеви мисли, но това е дух на натрапчеви. Махай си, Сатана, тия мисли не са мои. Това не съм аз. И се съпротивлявайте. Моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Аз съм купен или купена с много скъпа цена.
нямаш власт над мен, отивайте. Той е длъжен да си замир. Марина за спасение на целия дом. Тихомир, разчупване на всички окови, които го отдалечават от Господа. Амин. За покаяние на майка ми, Станислав. За работа на Георги, Пенка, Филип и Льони. За квартира на Димитринка. За дете на Мария. И на още една Мария в Гърция. И една Натка. И още една имаше на Бойка. Къде отиде Бойка? За внучка. Да се молиме за внучка. Или внуче. Каквото Бог да ни. Добре. Брат Велев, прилично ли е, допустимо ли е да се ръкопляска на свидетелство или на изпълнение на песен от хвалението в Божия дом? Не. Става въпрос за Евангелска църква. Сестра Перф. Не. Ти ли си? Да. Не е допустимо. Не. Църквата не е естраден театър. Хора, които не са успели в естрадата там, търсят изяви в църквата. И църквата им ръкопляска. На кого ръкопляска? На човека. Кой прославяме? Човека. Има един случай, аз ви указвах този случай. За един велик проповедник, отишъл там в Англия, мисля, че беше, и цялата църква ръкопляска. И той говорил, и те продължават да му ръкопляскат, защото е велик проповедник. След това един дядо се качва там на амбона и те почва да ръкопляска, но той слиза долу и почва да ръкопляска, нали, да покаже, че ръкопляска на другия, не на него. И като почва да говори, цялата аудитория почва да хълца и да плаче. И великият проповедник казва, аз докоснах слуха ви, а той докосна сърцата ви. На кого ръкопляска? На човека. Един път казвам го, нали, това го има и в Божия църква. Отивам в НДК-то, брат Павел е на Игнат, аз съм на вратата. Брата и сестри, да ръкопляскаме, да акламираме брат Петър Велев. И цялата църква ръкопляска. Какво ръкопляскате ви? Какъв е това Петър Велев? Един грешник. Какво му ръкопляскате на Петър Велев, че е влезнал в църква? Голема работа е направил, че е влезнал в църква. Какво е това? И не е редно. Един ден, една нощ сънувах, че влизам в една евангелска църква и вътре църквата се залива със смях. И той, който говори на амбона, плескат, че се си потрошат ръцете. И той пак почва да говори, те пак почва да смеят и да плескат. И влиза един мъж, 2 метра висок, до вратата, аз съм до вратата. И той ми пита, какво е това? И аз казвам, Евангелска църква. А той отговаря, повече прилича на сатиричен театър. И си излезна. Кой е той? Исус. Повече прилича на сатиричен театър. Отива там брат Зарев в една такава църква, вътре тропат, блъскат, трескат. Това ми го казаха, нали, не съм бил там, но ми казаха и два, вика Иван Зарев, и му дадоха думата и той каза, какво е това, бе? Това църква ли е или е лудница? Лудница ли е или е църква? Ама те емоции, какви емоции? Емоции, сълзи, плач, смеха ви да се обърне на плач и ридани, а не на ръкопляскане. Ръкопляскането е за театъра. Желанието на духа на Антихриста е да превърне църквите в оперен театър, драматичен театър, в сатиричен и напоследък в естраден театър. Много църкви вече са станали естрадни театри и се ръкопляска и се изявяват, нали, макар че какво беше там, думите са Христови, а мелодията сатанинска.
Затова не ги одобряваме. Не ги одобряваме, аз не ги одобрявам. Казвам го това, да ми се сърдат. Брат Мони има води някакво хваление, много силно хваление. Отивам на църква, преди години беше на Бачо Киро, хората вънка наседали по капенетата, викам, какво става? Ток ли няма какво? А, не, вика брат Петре, чакаме да мине хвалението. Е, защо да го чакате да мине хвалението? Еми, не може, вика, ще ни бърнат главите. Влизам вътре, ама дум, трескат, паравани. Отивам при Мони, вика, Мони, намели малко децибелите. Не може, тук нема, вика, акустика и затова трябва силно да се топти. Ама как силно, викам, тия хора ще ги проглуши. И той ми разказва. Тръгваме, вика, да отидем в Балчик ли беше. Обаче, вика, по пътя при Девня ни се изпокава гумата. И не можахме да стигнем. И отиваме вече, църквата е свършила, и там влизаме вътре и те викат, брат Мони, слава на Бога, добре дошли. Абе, извинайте, че закъснехме, вика, закъснехме, покани се гума. Ами ние затова се молихме. Ние се молихме, Господи, спукай гумата, че ние не можем да ги слушаме ти. Спукай гумата, не може да ги слушаме. И той ми се оплаква на мене, викам, какво ми се оплакваш? Вземи си бележка. Вземи си бележка. Нема нужда от тия. Пламен, тук ли е? Във Франция седнали сме и се молим. Молиме се. И изведнъж, там на вона е хваление, това ма със страшна сила. Бом, като бомба по нас. И пламен подскочи. Какво става? Ами музика, започва музика и хваление. И какво беше хвалението? Панчо, помниш? Една обладана жена, разнася Господната трапеза. Помниш ли? И ме извика, пастира, може се помоли, аз тръгнах към нея и тя... Викам и тя разнася Господната трапеза. И какво е това? От музиката се вижда, докъде върват нещата. Отстъпление! Това е, сестро, отстъпление. На мене ли ще ми е ръкопляска? Кой съм аз? Ама ние ръкопляскаме на Господ. Не на Господ, на човеците ръкопляскаме. А те това искат, изява. Искат, изява. Добре, може да не съм прав, нали? Но това е моето мнение. Питате ми, аз ви казвам. Това е отстъпление. Тие мелодии, дето ги мрънкат, и това дрънканици, това не ти събужда духа, не те води към размисъл. Това те води към емоции, такива душевни емоции, изживявания душевни. Добре, има ли друг някой, който да прослави Бога или да предложи друга нужда? Кажи път. Искам да благодаря на Бога, че тази година се отнесе достатъчно милостиво към мене и да благодаря на Бога, че се убеждавам, че България е една прекрасна земя, която обаче ние твърде безхаберно употребяваме. И да призова всички, които сме тук по някакъв начин, да допринасяме за това България да се възражда. Казвам го съвсем сериозно, защото хиляди млади хора напускат и България застарява. Децата на тези, които напускат България, стават чужди граждани. Те се учат в други страни, на друг език, дори трудно говорят български. И се моля България наистина да се възроди, защото много църкви вече са запустели и рухнали, вярата оскудява и училищата се затварят, читалищата се затварят и въобще вярата е в твърде тежко състояние. Благодаря на Бога за това, че ни пази, че ни защитава, че имаме хляб на масата, че имаме достатъчно средства, с които можем да си плащаме сметките, поне за сега това мога да го направя. Благодаря на моя работодател, че се грижи за мене, че ми дава увереност,
че това, че е оценил трудът ми и че мога да се чувствам спокоен за по-нататъчната ми работа. Благодаря за това, че имам такива брати и сестри, с които мога да общувам, и навсякъде, където съм бил по църквите, съм срещал разбиране. И за това, за което съм бил изобличен, е било верно. За всичко това благодаря и се надявам и в следващите години да бъдем заедно, да се молим един за друг. Бог да ни дава такива пастири като брат Петър и като брат Димитър. Айде сега. И още други. Да можем да се радваме на едно истински здраво и чисто слово, което да ни храни и да ни подкрепя винаги и навсякъде. Благодаря на Бога. Значи, Панчо, искаш други пастири, нас не ни искаш с брадите. Такива да ви даде други. Кажи за така. За Васил да се молим. За Васил, добре. Сега искам да кажи. Ами очите, простатата. Простатата, да. Много кашля. Много работа. Ами пълно покаяние, това говорихме, пълно покаяние, очистване и Господ дейте. Но искам да ви кажа, че не всички българи наистина има такива, когато бех в Чили, имаше един марин. Впрочем, търговския представител имаше зет и му казва: абе, дошъл си тука, почне да учиш испански език. Един език е един живот. А той търговския знаеше 5-16 езика, 15 езика. И в която държава отиде, той говори на този език. А той ми вика: абе, дедо, абе, дай пари да купим един мерцедес, мани го този език. Къде ще ме мъчи сега да учи испански език? Но там, нали, имаше българи, синовете им не искаха да дойдат в България. Нали, бащите ми казват: абе, ето ви пари, идете в България да видите къде е живял баща ви. Не искат. Но други ревът, пищат и нарочно като си тръгнах, не бех им казал, че си тръгвам, защото ми казаха, че са плакали там. България, София, Подуене, те са родени тук в Подуене, ама там живеят много по-добре, материално са много добре, обаче сърцето им, гнездото им е тук в Подуене. Има носталгия. Тая носталгия съществува. Сега аз, където съм ходил по чужбина, един месец и ми се иска да се връщам. 3-4 месеца и ми се иска да се връщам. Един пример ще дам с брат Панталей. Като си дойде от Франция, вика: виж каква красота бе, виж България каква красота бе. Викаме: Панчо, това са тръни бе, това е будили. Той вика: и тръните в България са по-хубави от френските тръни. Помниш ли? По-хубави са от френските тръни. Така е, ама хубава е България. Погледнете, излезте, разсудете се, вижте. Красота. Бог ни е дал едно парче от рая. Ма ние не можем нито да го пазим, нито го оцениме. Да го оценим. Има една рубрика България от край до край. Предава се по Българска национална телевизия. Има на архива на сайта на БНТ. Гледайте да видите какво нещо. Каква красота е България? Вече цикъла. Един добре. Чудесен журналист Йордан Димитров, той я прави тази рубрика и е нещо изключително. И самата земя и всичко това, което е построено, е чудесно и уникално. Панчо, имаше да кажеш нещо. Това е да уточня. Работи се на зеленината, която има тук, дори и тръните, каквито, защото в Лион, където нямаше и стръкче трева. Штръпче трева и... Къща до къща, къща до къща. Да се радвах и на тръните даже. Добре, добре. Друг, някой дигаше ръка. Марин. Искам да предложа нуждата на брат Христо Поличев. Неговата снаха правиха операция от рак. Уша беше подобрила, сега има разсейки по черния дроб и не знам какво ще бъде. Просто я предлагам да се молим.
Снаха на сина му. Да, на сина му. Да, на сина му. Аз сина му го познавам. Е, Даниела. Не, да. Даниела си, да. Ми добре, ще се молим. И още едно предложение. В Гърция вече допуснахме огромната грешка. Узакониха еднополовите бракове. Да пазиме България, да не допускаме тая грешка. Ема, кой ще ми пита? Нас кой ще ми? Господа се намеси. Абе, гърците протестират, обаче им наложиха. Наложиха им и въпреки протеста на църквите. Кажи, сестра. Благодаря на Бога за милостта му и дълготърпението му и за това, че ни подкрепя винаги, когато слава на Бога, да той не ни оставя. Да се молим за вероучение, макар че някои казват, че това, че едно дете ще се научи на вероучение от малко, не значи, че ще стане християнин. Въпреки това, ако то от малко не чуе истината, после е по-трудно. И да помоля да предложа една сестра, тя идва тук в нашето събрание, Радка се казва, една възрастна жена, която е паднала по стълбите и си е ударила главата и се е шили. Да. Бог да се смили за нея. Милост Господ. Проблеми дъщеря и е с психичен проблем. Бог да помогне на тия две жени. Амин. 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 Дани, кажи. И сънка казва, мила родино, ти си земен рай. България. А, мила родино, ти земен рай. А, Бойка? Аз искам да благодаря на Бога също за изминалата година, за милостта, за верността, за всичко, което допусна в живота ми, за изпитанията, които допусна. Благодаря на цялото събрание за молитвата, която сте имали за мен миналата седмица. Аз тогава нищо не казах, но сега ще се изповядам. Допуснах грях в живота си, това го четох следварително обаче. Сатана вложи в тялото ми разни образования, за които не беше ясно какъв е характер, дали доброкачествен, дали злокачествен. И интересно беше, че не се притесних от този факт, но знаех, че това е изпитание, което Бог допуска. И така, отидох на преглед, образованието от едно се оказаха две, но пак имам мир в сърцето и искам да помоля да продължим, да се молим да се махнат въобще. Дявола да не се занимава с мен, защото няма нищо в мен, нито пък аз искам да нещо с него. Благодаря му за това откровение, защото огорчението, непростителност, това са грехове, които ми пречат на изцеленето. Ако вие не простите от сърце, от сърце, прегрешенията на човек, вашият небесен Отец няма да прости ваше. И като не ви е простил прегрешенията, няма да има и целен. Това е се. Да, искам да кажа, че даже непростителността и огорчението съдейства за образуване на разни неща, там, които нямат място в телата ни. Благодаря на Бога за всичко. Благодарна съм му и за тези изпитания. Благодарна съм му за милостите, за това, че помисли за всяка моя нужда през изминалата година. За силите, които ми дава, благодаря му за всичко. Аз искам да благодаря на Бога за моя син, който се държава от училище с много тежки болки в корема. И за три дни, докато лично ми не бе се държава за лечение, се оказва спукан на апендицит в много тежки системи. Лекарите в Пирогов не искаха да го отварят. Изобщо, защото много тежък случай, моята майка е дошла. Дала на брат Петър Велев дрещо, молили си се. И много тежка операция, размина успешно, възстанови се напълно. Слава, но сега имаме проблеми в училище да се молим. Кажи. От един месец детето ми кашляше вируси, които постепенно се оказа пневмония, приеха ни в болница, беше лекуван с венозен антибиотик
и благодаря на Бога, днес можахме да дойдем на църква. Благодаря за изпитанията, които мина семейството ни и благодаря за отворената врата за изходите изпитания. Благодаря на Господ за жертвата на кръста на Голгота за нашите и моите грехове. Слава на Бога! Благодаря ни Господи! Добре ли? Всичко сега добре? Да, продължах да пи антибиотик. Антибиотик. А на антибиотика какво се взимаш там, за да не повече от 10 дни? Пробиотик. А, кажи, брат. Жоли се казва, здравейте, брат, и съм довел, има нечист дух, Господ да го освободи. Брат, а, да, добре, мъчи го. Искаш да бъде освободен, ще се молим за него. Брат Христо, кажи. Мила Родино, искаш да изпевете? Мила Родино е антихристка. На непопърдимите простава ли се? Какво? Не разбрах. Повтори, ако ви. На непопърдимите човеки простава ли се? На непоправимите човеци да прощаваме. Така ли? Прощаваме се. Прощавайте. Да прощаваме ли? На непоправимите. Поправими, непоправими, на нас ако са направили нещо, прощаваме. Не можем и ние да ги поправяме. Фанеме ли се с тази работа да оправяме човеци, става анархия и бъркотия. Виждате колко пъти са се опитвали хората да оправят други човеци. Айде, фашизъм, национал-социализъм, комунизъм, социализъм и не знам, и се оправят хората, а себе си не са оправили. И затова писанието казва, оправи собствения си живот. И ако ние оправиме собствения си живот, обществото ще бъде добре. А ние оправяме другите, вадиме сламки в очите на другите, в нашите очи гради. И в нашите гради кой да ги извади? Извади гредата от своето око и тогава ще видиш. А когато става нужда да се помогне на некой, трябва много внимателно, защото окото е много нежен орган и едно бъркане вътре в окото може да направи човека да го ослепи, за да извади сламчицата. Трябва много внимателно, с нежност, с любов, с обич и тогава сламката изчезва. Кажи, брат ти. Да не забравям, двама братя ми се обадиха да се молим за брат Димитре от Щатите, молете се за мен, не каза какво, но той си има проблеми, човека от Америка. Ама Димитър Димитров. Да, той се казва Димитре, свещеник Димитре от USA. Не е той. Той е Димитър. Добре. Той е друг, защото има хора, има един свещеник Димитрий и той иска да му казвам името Димитрий, защото той е българин от Бесарабия. А този е Димитър Димитров, сега го... Ние се молим за... Да, молиме се за него и от едно малко граче сега го въдвориха в Чикаго, в голяма църква там. Но вика, не мога, нямам сили там, говорихме ден по скайпа. Нямам сили, ама ние се молиме, Бог ще ни даде сили, бе човек. Точно това иска, това иска. Може би това иска. Но това искам, а като служиме на Бога, той дава сили. А там в това гърче нема хора, нема и се бият там за амвона. Един дошъл, втори дошъл, продали там една църква в Чикаго. Абе, какво да ви кажа, не е заговорено. Но имайте предвид, че там има, казаха, 400 000 българи в Чикаго и той става свещеник на едно огромно общество. Нали, има и евангелски църкви, има 50-та църква и други. Бог да му помага, да му дава сили в това служение, защото ще има много хора, които ще искат да се кръстат, да се венчаят и така нататък. Нека да си е това, което Панчо говореше, да не забравят български език, да не забравят и вярата си, да не забравят и рода си. Добре, казвай. Така, за брат Димитър Ярче се обади за очите и аз викам, не бе, само очите. Ще молим Господа, от Тамбова се казва, да молим Господа за големи неща. От върха на косните главата, до стъпалата на нозете, върха на ногтите, ръката, изцеление.
брат Димитър Ярчев. Да, той се обаче. Само очите. Само очите. Ама то, за да има на очите нещо, може да има некъде и на друго место нещо, което пречи на очите. Аз за това викам, съдя, има молитва да се гласи в Матей. Молим и за това човек, че го мъчи, да, нека уничи. Добре. За България, за покаяние на народа, за спасение на тази наша хубава страна. Няма да говоря подробно, знаеме се. Сега, приеха нови закони, които правят така, че мен и такива подоби в моето положение не мога да си им карам колата. Смирявам се и няма да ги съда. Караш, не караш, плащаш. Винетка, 100 лева. Не караш по магистрала, пак това. Не се топлиш, пак плащаш. И аз се помолих, викам, така не съм се молил както ти, Господи, защо, ама така, викам, Господи, и си спомних, че преди години съм крал бензин. Крал съм бензин, крал съм масло, крал съм акумулатори. Нека ли 4-5 акумулатора ми откраднаха, дано вече съм ги изплатил. Не знам, Господи знае. Не се смея. Не ме оправдавайте, защото Бог само може да му оправдае, че всички са правили така. Вярно, че през нощта не съм се програтвал от нека да му тегла с маркушства, обаче сме палили шашми там, надписване на това. И си спомням последния път, върших една услуга на един от авиацията на Словскопанска авиация, човека ми се отблагодари с 2 туби авиационен бензин, а той е много отровен. И си сипах по-малко, значи, ама той, аз съм го му дал повод той да открадне заради мене. Така че Господ да ми прости и тия грехове. Амин. И да ми даде възможност да не роптая за тия, дето приемат тия нечестиви закони. Слава на Господ, че все пак съм на крак и дава сила. Друг да ще продължа, има още едно свидетелство. Здрав Христо, търсете Божието царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се придаде. Аз от това идвам тук да го търся. Да, търси Божието царство и Неговата правда, бъди, старай се към правдата, не защищавай неправдата и не ги защищаваш. Нали? И вярвай, че Господ няма да ни остави. Бог се гриви за нас. Така, кажи се. Операция на окото, да. Колко Бог да бъдеш с мен. Бъди милости. Амин. Не чух аз. Операция на окото. На тебе. Христо, да. Вярвам, че Бог ще ми помогне. Амин. Слава на Бог. Да се молим за другото ми дете, защото е болно. Беше болно, 3 дена беше с добре. Днеска свали температурата, но започна хрена и главобори и сега вкъщи лежи. Да се помолим Господа и цели и съвършенства. Ето тая сестра, нали мога да кажа за мъжа ти, че е сириец, мюсулманин? Ирак. Да. А тя живее и търпи там и учи децата си, ги възпитава и ги води тук на църква. А християни не ги водят на църква. И утре ще кажат, абе мъже беше мюсулманин, па децата му възпитани в християнската вяра. Защото майката копне нейните деца да ги види християнчета. И сигурно съм, че се моли за мъжа си и ще се молим и той Бог да го докосне, да му се открие и да се спаси целият дом. Не може децата да не ги водите на църква. Това беше по време на комунизма. Забраняваха на децата. На родителите да водят децата си назад. Сега е свободно. Защо не ги водите? Защо? Ами тех не им е интересно там. И какво им е интересно? Там пред игрите. Нали пред игрите им се надуват главите. Кажи се. Гледахме по арабските канали, по сателита предавания и имаше... И там празнуват Рождество Христово. Да, един египетски канал, който даваха от Библията Матей 5 и 6 глава и двамата с жени гледахме. И аз го питам, преведи ми какво, нали, говорят. И той казва, чакай сега. После ще ти кажа. И после като свърши, нали, словото и той ни почна да ни превежда и аз взех Библията и отворих и почнах това ли казаха да, това ли казаха да. Вика ми и така като слушаш какво ми вика, той вика като живот за душата, като здрава душата. Слава на Бога!
Слава на Бога! Господ да даде! Добре, кажи се. Ами ще се молиме, ама и за него ще се молиме, сестра Розалия, да направите тук, или това е на Панчове. Айде да направим едно отричане и това момче да го прави. И вие правете, трябва да направим. Правиме го обикновено Господна трапеза, ето като като. За да може да се молиме. Ако може той да повтара, али може? Да, може. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти се роди от девица! Че Ти се роди от девица! Страда на Голгота на кръста! Страда на Голгота на кръста! Умря за моите грехове! Умря за моите грехове! И възкръсна за моето оправдание. И възкръсна за моето оправдание. Алилуя! Алилуя! Благодаря Ти, Господи! Благодаря Ти, Господи! Моля Те да ми простиш всичко! Моля Те да ми простиш всичко! Каквото съгреших! Каквото съгреших! Откакто се помня до днес! Откакто се помня до днес! Аз от сърце прощавам! Аз от сърце прощавам на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, Господи, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото Ти като увисна на дървото на кръста, защото Ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи Исусе Христе, унищожи ги, Господи Исусе Христе, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, моля Те, моля Те, дойди, дойди, унищожи делата на дявола в моя живот, и унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя народ. Унищожи делата на дявола в моя народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророчество. Отричам се от духа на лъжепророчество. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И затова Те приемам. Затова Те приемам.
За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ме от всякаква демонична връзка. Освободи ме от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Да, общо ще се молим и после се помолим и за двамата. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни даваш възможност да дойдеме ние, човеците, грешни човеци, изкупени с кръвта на Исус, при Тебе, Отче Святи, и правени пред престола на благодата, пред Теб, който управляваш Вселената, Господар си на целия всемир и слушаш нас, грешните човеци, нашите немощни гласове и Те молиме, изпълни молитвите ни в сила, защото силата е Твоя. Господи, ние Те молиме да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и да ни цериш от всяка болест и от всяка немощ. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те да освободиш духа ни от всякаква демонична връзка, да изгориш връзките на лукавие с духовете и домовете ни. Молиме Те да спасиш душите ни и да изцериш телата ни. Господи, помилвай ни, молиме Те, Душе Святи, Душе на истината, Ти си животворящ дух. Молиме Те за тия души, които прочетахме имената им тук на това място. Господи, Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Молиме Те, Душе Святи, там където са, чрез силата на изцарението в Исусовото име, докосни ги, изцери ги. Молиме Те за Божурка, изцери краката й, изцери костите й, изцери колената на сестра Розалия, изцери коленото на сестра Цецка. Господи, молиме Те за сестра Здравка, съвършено здраве и изцерение на духа, душата и тялото. Господи, помилвай ни, молиме Те за малкия Христо, изцери го от бронхопневмонията, изцери бронхите му, изцери тялото му, Господи, опази го. Молиме Те за децата на България, молиме Те за вероучение в България. Господи, Ти знаеш как да стане това, че децата на България да започнат да учат вероучение. Господи, смили се и за младежите, които загиват, летат, Господи, по наркотици. Молиме Те за сестра Розалия и нейната Кристина. Исус е Сине Давидов, развържи, освободи от този нечестив дух, който измъчва. И сили дай на Васил да откаже алкохола, да се смири и да се обърне към Теб, защото Ти искаш да се спасят родителите. Господи, молиме Те за Васил, изцери очите му, изцери простатата му, изцери всичките му болки и страдания. Господи, благослови брат Иван и сестра Мария и техния дом да настане мир. Молиме Те за сестра Иванка и за дъщеря й. Господи, смили се за техния дом да настане мир и радост. Молиме Те, Господи, за снахата на брат Христо Количев. Ти знаеш истината. Подари спасително покаяние, ако се отклонила наляво и надясно. Господи, помогни да се смири, да се съкруши. И Ти си мощен и силен да я цериш, да я освободиш и да я развържеш. Помилвай я, Господи, смили се за тази млада жена. Слава да бъде на името Ти. Милост за тия, които са по болничните легла. Там, където са, Господи, смили се за тях сега по нова година. Место да се радват, да пеят и да славят името Ти, те лежат по болнични легла. Но Ти си и там при тях, Господи, и затова Те молиме да ги докоснеш, да им предеш вяра, да им дадеш сили, да говориш на сън в нощно видение на Той народ. Господи,
Вярваме и изповядваме, че идват освежителни времена за България. Господи, прости ни, че ето тук прочетахме един стих да престанеме да роптаеме, защото не е угодно на Бога това роптание постоянно пред Тебе, защото сме си виновни за всичко, което ни се случва. Молиме Те да надариш България с мъдри управници. Понеже е писано, че при мъдър цар целият народ благоденства, при глупави управници народа страда. Затова Те молиме надари българите с мъдри управници. Господи, помилвай ни, благослови домовете ни, освободи домовете ни, освободи насилваните от дявола. Сега Те молиме, Господи, за тия хора, които са самотни, които са захвърлени и изоставени по домове за сираци. Първо води родителите им към спасително покаяние, за да не погинат душите им. Молиме Ти и за тях да промислиш, Господи, за храна, за облекло, за топлина. Господи, смили се за нас, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Молиме Ти за всяка немощна молитва и изповяда на тук, на това място. Изпълни я в сила, чрез силата си, Душе Святи, чрез силата на изцеление в Исусовото име изцерявай. И премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай артрити, и царявай стомаси, и царявай язви, гастрити, колити, и царявай черни дробове, и царявай церози, и царявай бъбреци, и царявай бели дробове. Алелуя! И царявай, Господи, Твой народ, и царявай кости, и царявай стами, Господи, и царявай кожни заболявания. Молиме Те, Господи, и царявай от диабет, и царявай, Господи, и от други болести, венерически и други болести, които страдат людите. Помилвай народа си и цари Той народ. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Молиме Те, бъди с нас и ръководи ни пред настъпващата година. Изобличавай ни, поправяй ни, утешавай ни, и изцерявай ни, и спасявай ни, Господи. Алилуя, слава Тебе, Господи. Молиме Те, утеши сестра Гинка сега, нейният син си е преминал, също Божидар. Майка му се премина и други брати и сестри, които се преминаха от този свят. Ние вярваме, че уния, които на Тебе са уповавали и са вярвали, са отишли на по-добро място и са напуснали този свят, но са преминали в друго измерение, живот в друго измерение. Господи, утеши близките им. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите злошници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало,
Твоето заради нас, човеците, и заради нашето спасение, се влезе от небесата и се въплати от Дух Святий и Дева Мария, и стана човек, и е распнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да... А, дрехте. Отче святи и праведни, благодаря ти като ти ме достъп до Твоя благодатен престол. Ти кажеш Словото престол на многообразната Божия благодат. И това е истината. И ние имаме достъп до този престол чрез Твоят възлюбен Син, нашия Спасител Господ Исус Христос. Жертвата беше разкъсана с Неговото страдание и престолът открит за всеки един човек. И ти молим, Отче Благи, в името на Твой възлюбен Син, да благословиш тези грехи, а се представляват телата на тези люди, които са обредени. Ние не знаем причината, но пред Тебе всичко открит. Но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да живява и да не съвършава. Но ти ни казваш Словото си, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст не само нашите грехове, но нашите болести и нашите немощи. Ти казваш Словото си, в Неговите рани ние се изцелихме. И заради се молим сега да действа със Светия Дух в сърцата на тези люди, да възвърши тази вяра, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И ти се молим, Отче Благи, да изпратиш Твоето Слово, Твоето мощно Слово, което е творчество. Ти се създал световете с Твоя Слово. Ти се създал и нас човеците. И ти казваш Словото си. Изпраща Словото си и то го изцелява. Моля се, прати Твоето Слово. Амин. И тези люди да бъдат съвършенни страни. Амин. Тук бъдат лукави болести, които причиняват тези страдания. Заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускате телата. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате душите им. Амин. Напускате техните домове. Амин. И ви слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дали, нито участва. Вънка го веко. Отиваме там, като Богу придал место с вас. Не се връщате никога. Не обръщате никаква друга душа. От името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено време за слава на Бога. Амин. Амин. Може да седнете. И ако има откровения да бъдат изповядани, после ще се помогнем за тези хора. Ну, на вашу.
Не се гонете. В началото на молитвата, когато се моли, виждам огромно множество, което вика Алилуя. Слава на Бога! Дай Боже това множество да са нови души в България. За вероучение виждам един мъж на средна възраст. Не знам. Само един ли? Нов премиер ли ще бъде? Какво ще бъде? А ако дойде нов премиер да... Нов министър. Нареди вероучение. Благовестници за люди. За болните, по болничните легла, виждам един мотор, така поставен на стойка, с много лъскави елементи по него. Исках да кажа, да предложа да се молим за свещеник Иван, защото четах една информация, че ще бъде определен да строи манастир. Той и без това е построил много неща, но ако наистина го построил, тая чест да се молим да бъде подкрепен. Обновиха. Благодаря на Бога. Добре. Като се молихме, брат Петре, сега, за сестра Розалия и за Христо, сина на брат Пачо, да. Виждам едно и също нещо. Значи глава на един орел хищник. И за, нали, и за нея, и за него глава така с отворена чопка. Не се наимам да коментирам какво означава, не знам. Ами орела е такъв вавилонски символ. Има нещо в домовете ни, което е за изпъднено. Също и ова. Има нещо в домовете ви, което няма да бъдат изцерени и ще имате проблеми, ако не очистите домовете. Разберете ли? Кажи. Значи тъкмо изчисти човек дома си и пристига с подаръци разни окултни. Ама хвърляйте ги тия подаръци, то сега е масово явление. То е ужас, всичко, носът на детето, всичко, черепи и кости. Това ли ще подариш на едно дете? За Рождество Христово. Не ги приемайте направо, бъдете твърди, с твърдостта си ще придобиете душите. Много е нахален напоследък. Лукавия, може би са пуснати от ада тия бесове, сега и атакуват хората. Атакуват хората. Ето около нас има хора обладани и измъчвани. И не си играйте с огън. Един такъв символ, масонски, като го туриш в дома си, носи ти проклятие. И в дома ти има проклятие. Това е положение. Кои са тези символи? Питам учето, кои са тия символи? Ами символи са всички тия сатанински образи. Обърнат кръст, бели, жълти, червени петолъчки в домовете. Сега на всеки алха петолъчка. Знаете какво е петолъчка? Иштар, магиосницата от Бавилон. И хората не знаят. Носи си дома, прави си и си слага петолъчка християнка. Това е Иштар, най-големата магиосница. Петте лъча от слънцето на Нимрод. Идолопоклонство. Идолопоклонство. Разберете ли? Очистете домовете си. Ако искам. Иначе не се получава. Бог като види, че някой човек изпълнява точно това, което му се каже, веднага идва изцерение. Веднага. Ето казах ми за Ксения. Каза ми, астрологията е лъжа наука. Дошла още от Вавилон. Когато вавилонци са вярвали, че земята е равна, не е кълбо, а е равна. И тая наука от тогава, сега тия астролози се занимават с нея. Звездите не знам какво. Веднага, щом разбра, изгори ги и Господ ти даде изцерение. Веднага, нема. Ама чакай сега да видим, ама те да не са на сестра ми, да не са на майка ми и нема резултат. Това е положение. Очистете се. Отсичай ги тия с окултни подаръци. Отсичай ги, Панчо, ако носат окултни подаръци на Христа. Направи им, казвай, директно. Какво ми носиш?
Моята сестра купила на една наша братовчетка там на внуче той, нали има малко дете. И купила някакви такива обощета. И носи ги сестра ми, едни обощенца на бебето. И майката казва, Лелю Ани, ма виж какво има тук на обощета. Череп и кости. Това ли трябва да има на обощетата на бебета? Да вие кажете. Какви са тия разбойници? Ама това е модерно. Е модерно, ама вкара, под проклятие вкарва тия дечица. Давай натам. И за снахата на Димитър Количев, виждам, на Христо Количев. За снахата виждам, значи един кръст, женски, един черен колан. И в един момент, брат Петък, докато се молиме, едни ключове, толкова големи, ключове, ма много ключове, и се наредиха така на целия колан. Отпред, отзад ключове. За врати, да, да. За врати. Ами нещо се е вързала тя, някаква направила някакъв оброк сигурно, не го е изпълнила. И сега идват ангелите и нали знаете какво пише. Синко, защо ти е да даваш необложен, необмислен оброк и после да казваш грешка и да разнявяваш Божия ангел? Защото нещо се е вързала. Нещо вързала се и с нещо и да губи, трябва да го изпълни. Ако е дала някакъв оброк. Понеже в евангелските църкви казват, оброците не имат значение. Ама аз знам хора, които пострадаха, защото дадоха оброци и не ги изпълни. Дава оброк и не го изпълнява. И затова казват, по-добре не давайте оброк. А дадеш ли го, трябва го изпълни. Добре, може да е и друго нещо да е вързано, нали, с нещо да се е вързал. Добре, друг има ли? Брат Христо, ти? Няма. Добре, кажи. Спасибо за снахата на брат Христо. За? За снахата. Даниела. Когато беше трябваше молитвата за Даниела, тези думи не придоха от мене. Изкривяване на словото ми. Не позволявам на жена да получава. Да, правда. Костадин Профанова водеше женските събрания в доктор Лонг. И когато си премина, я сънувах в бели дрехи, отлетя в небето, но на устата имаше лепене. Защо? Забранявам на жена да получава сън. Забранявам. Не може. Би трябва тогава тези сестрински мъж да се ръководят. Ами тези сестрински трябва да се ръководят от мъже. Това не е само сестринство, там са и мъже, и жени, такива зависимости. Ама не може, аз съм бил в доктор Лонг, мъже. Нали мъже, и аз съм бил, и други мъже, и тя ръководи това събрание. Идват и мъже и жени и тя проповядва, нали, отлетя в небето. Вярвам, че отлетя на истина. Но лепенката ще получи някакво унижение и затова ще е проповядва. Затова Хамеща, Бил, Бинка, Йол. Апостол Павел е допуснал голема грешка, като е писал жените да не получават. Тя е апостол Павел напуснал грешка, поне тя трябва да получава. Вижте сега това състояние на този човек. Мъчи го някакъв дух. Мъчи го, нали? Кажи сега какво те мъчи, точно. Значи нещо, което се намира тук в мене. Някакъв нечист дух, който изпълва стомаха ми, който движи вежите ми, устата ми, ми говори, значи постоянно му обижда. Викам, маймуна, не знам си какво обижда християните,
говори лоши неща за Бог Отец, за Святия Дух, за Исус Христос. А на кога започва това? Помниш? Значи много давно. Много давно. Да. А ти нещо да си участвал в спиритичен сеанс, да сте викали духови? Не. А ти от кога си вярваш? Главно ли вярваш? Да, още от малък. От малък си вярваш? Да. Ами ми сега, това е нещо, има натоварване на тези спедението, с това не знаем. Но тези неща стават, когато се търси връзка с Сатана, с падналите ангели. Има много младежи, които се играят в органи и казват, да дойде Сатана, да се разберем с него. И като го върже после и е, намира се в това състояние. Дали не си призвавал дявол по някакъв начин? Да ти се яви. Не, не. Значи това беше много преди, спомням си, преди много години, някъде преди около 8-9 години. Така? Беше влезнал някакъв демон в мене. Ма както и да е, нещо си направил, да си отворил някаква вратичка. Ти си отворил някаква врата, за да влезе. Запомнете го това. Значи, може би тези... Отклонението от Бога отваря врати за тъмните сили. Запомнете го. Отклонението от Бога, от вярата, на християните става дума. Другите, те са негови, това ми се занимават. Но християните, щом се отклонят от Бога, сега аз имам за тебе, виждам една врата, и тая врата не е отворена, блъска се така. И аз се бащам вратата, а пантата и се откъси и падна. Значи в тебе има нещо, трябва да си спомниш, което се отворил врата, за този демон да дойде. Нещо си направил, нещо си участвал в спиритичен сеанс ли, на врачки, при банка ходили с твоите родители, водиха ли те някъде при врачка, гледачка. А, когато значи, бех си щупил, бех си навегнал крака, така? И си спомням, че ме заведеха в един блин болницата да ми го оправят. Обаче не можаха. Добре, и баща ми ме заведе при някаква природна лечителка, която ми направи един компрес с... Това е компрес, не става. Има не ли баща? Значи, аз съм на брат, имах опит за самоубийство. Той е направил опит за самоубийство. Също така имаше метал музика. Както слушаше не този. Да, ICDC. И после може да имаш ли? Не, не, не съм слушал. Е, това много, много отдавна. Това беше, ние бяхме деца още това, бяхме младежи, но след това той има грешен живот, смисъл, в който боли и те и аз няма го да се греши. А, оттам е дошло. На Петре? Да. На Венеци отвътре ми така, да не е похвърля Святия Дух. Нещо отвътре ми казва, да не е похвърля Святия Дух. А, да. Значи един път в Копенхаген бях се напил и тогава похулих Святия Дух. Това не бях аз, това беше демонът. Демонът, който да, е. Да, аз мисля, че нямам тоя грях. Са, Бог ако ми открие, че имам тоя грях, че аз съм го похулил. Значи демонът постоянно му упреква, че съм похулил Святия Дух и затова не трябвало да ходя на църква. Ага. Той го похули, като аз се напих и започна да... Да псува просто. Да. Да. Страшно. Аз да че... Ама не може да се... Не може да се овладеш. Трябва да знаеш, че това, което бърговим от тебе, това не си ти. Това не си ти, се наясно. Аз съм наясно, значи той е един вид... Нещо, блокира ли ти ума? Нещо да не може да разсъждаваш да мислиш. Не, в интерес на истината, чета от Библията, обаче идва един момент, когато почвам трудно да чета и разбирам трудно. Не изпитвам никакво удоволствие от четената на Библия. Почвам, душата ми се мъчи просто. Единствено успокоява християнската музика и до някъде филмите християнски. Като чета Библията, много трудно е чета и блокирам. И просто почвам да не разбирам и знам, че тази зла сила да прави това. Да. Обаче просто това не беше преди Копенхаген, или от кога? Значи, аз като млад човек ходих да учи в едно християнско училище, Христово училище, една вечер Бог ме буди на сън,
и ми заповяда да се моля за него, защото нечистия дух го обладава. Аз почвам да се застъпвам, да викам, да се моля на езици. Още от тогава, това става преди 15 години. А той преди 8 години? После той отпада от Бога, живее грешен живот и така. Иисус! Значи от Копенхаген пиех въобще всеки. Сега. Не, последния път просто пих някакво чаши вино, което ни Библията прочетах, че просто съм в такова състояние, имам право да пия малко. Няколко часа, 3-4 чаши бях. Запомнете това, християни, не е за християни да се напиват, защото дявола използва това състояние да ви накара да похулите Бога. Това състояние не е само той. Аз знам други хора. В пияно състояние похулиха Светия Дух и Светия. Отдръпнат се в Рождество, Нова година, ана здраве, ана здраве, и напие се, похули Бога и после не може. Вижте сега, писано е. Бог поругай ме. Оттам ти е дошъл проблем. Дух на винопийство нещо. На какво? На винопийство. На винопийство. Дух на пиянство. Аз също това нещо мести цялото ми тяло постоянно и ме криви цялото ми тяло. Някаква йога ли я не знам. Ели, занимавал ли се нещо с източни войни? Не, не. Обаче, понеже в Копенхаген живеех в един дом с хомосексуалист. Да, тогава просто въобщено съзнавах, че това е грях. Дяволът тогава степен ми беше промил мозъка и разбрах от него, че той е търсил човек, който е търсил истината, търсил е свидетелите на Йохова, при мисля, че е ходил при мормони, също се занимавал с йога. Сега мисля, че те нечисти сили просто идват в мене. Не знам. Ами има такова нещо. Въобщението ви лошото общество разваля добрите нрави. Лошото общество. Не може. Ние и тия хора са вързани. Ние се молим за тези да ги разбърнем, да ги освободим, обаче те трябва да излезат от там. Да излезат. Ти съзнаваш ли сега, че това е много гнусен бях? Да, да. Обаче просто в Дания просто църквата вече ги приемат два мъже да се женат, да имат деца да осиновяват и го смятат за нормално. Дори намери жена в църква, която ми каза, мъвта е за два мъже, за два мъже, две жени. Но все още не имах християни, които са против това. Да. Да се молим да не дойде тая напаст и България. Тя в Гърция е доставя. Тя е тук, има още няма запълнението. Умишлено се насажда, за да може този народ да бъде предаден в ръцете на разбойници. Народът да попадне под проклятието, чрез тия грехове. Това е содомизъм. Има нещо, което казвам ви, ходиме по домовете да се молим за болни хора. И питаме по-специално тим, че е по-смел. И аз не допускам, че може да има такива ръжи. Дали вършат сатомски грехове? И знаете ли какво ми отговаря? И жените и мъжете. Мъжа, тялото на мъжа е мое, а той отговаря, тялото на жената е мое и аз те правя какво си искам. Това ми отговарят християни. Християни и съвършени гносни грехове. Искат и церени. Ами, даваме ли си сметка пред кого заставаме? Пред това свят Бог, свят. Ами той, защо унищожи Содом и Гомора? Ами точно заради тия гностоти. Дания, нали, Дания на първо место в момента по-житнен стандарт. А вижте какво правят. Виждате ли жизненият стандарт къде води? Когато няма страх от Бога. Когато няма страх от Бога. Сега, отрича се от този демон на хомосексуализм. Повтари сега след мен. Господи. Господи. Аз съжалявам. Аз съжалявам. Че живях с тия хора. Че живях с тези хора. Които вършиха содомски грехове. Които вършиха содомски грехове.
Но аз вярвам, че ти си умрял и за мен. Но аз вярвам, че ти си умрял и за мен. И твоята кръв е пролята и заради мен. И твоята кръв е пролята заради мен. Аз искам да се промена. Аз искам да се промена. Но този демон не ми дава възможност. Но този демон не ми дава възможност. Затова те моля да го свържеш. Затова те моля да го свържеш. И да го отстраниш от мен. И да го отстраниш от мен. Аз искам да бъда. Аз искам да бъда. Твой последовател. Твой последовател. Да изпълнявам Твоите заповеди. Да изпълнявам Твоите заповеди. Да се пазя чист и неосквернен. Да се пазя чист и неосквернен. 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 За да наследя вечен живот. За да наследя вечен живот. Как се казваш? Ангел. Ангел. Какво хубаво има? Ангел. Господи, молиме Те за този човек ангел, Лукавия Гоя, съборял. Объркал е живота му. Завел е там в Копенхаген между тия човеки, които са загубили човечкия си образ. И в пияно състояние е хулил Бога. Ти казваш, ако някой похули си на човечески, простеваш му. Ако той е похулил тебе, аз вярвам, че си го прощаваш. Но ние вярваме, че не ангел, а демона в него е хулил. Излизай, дяволе! Ти си хулил Бога! Ти си хулил Святия Дух Сатана! Излез! Излизай! В името на Исус! Сега идва, не бойте се, затворете очите и се молете. Излизай! Дух на Антихриста! Душа на Антихриста излез! Дух на Бога! Дух на Бога, който излизай! В името на Исус! В името на Исус да получи! Излизай! И отивай там, където Бог е вредно място е. Сега излизай! Сега! Сега! В името на Исус! Бъд! Бъд! Бъд по себе! Бъд и стрите сега! Остави го! Остави го! Остави го! Отче святи и правилни, повече господари на вселената, ето Сатана и извършил това зло върху този човек ангел. Молим се, Боже, покажи милост към него. Мили се над ангел, мили се, прости греховете, порасти го твоята кръв, очисти го от всяка неправда, очисти го от наследствено обремене. Господи, освободи го! Дух на самоубийство, дух на смърт, в името на Исус си заповядал вън! Вън! В името на Исус да пусте! Освободи го! Влизай! Сега иде! Сега иде! В името на Исус да пусте! Господи, молиме Ти за тази душа! Обезобразил е Твоето творение, Господи, за тази. Моля Те, разбрази това уче, освободи ангел Господи. Мир на го в душата му, Господи, Твоя мир да дойде и да завладе и тая душа. Господи, помилвай го. Сине да ви да смените за ангел. Ако има наследствено обременено с родители, праводители, баби, деди, ако има кръвнина, покрив всичко с Твоята кръв, Исусе. Покрив всичко с Твоята кръв и Той да бъде разпързан и полде. Във раните на Исус, във раните на Исус, заради Исус. Болести души, зли души, богохулен дух, във името на нашия небесен Отец си заповядвам вън, излез, излизай, сега излизай, във името на Исус, напускай, излез на почти тялото, излизай, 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 вън, вън, вън. Нямаш глас и дел на Него, и то се платил цената за ангел. Душата на ангел принадлежи на Исус,
И затова ти заповядвам в името на Исус да напуши това тяло. Да не увреждаш друга душа. Да не се връщаш. Ти ми там, където Бог те предлага. В името ми. Амин. Ако има някакво видение... Вързан с въже, въжето го дърпа за ръцете, е вързан и след това глава на маймуна. Това е демон, това е нос. Някаква жена да си имала връзка с нея, да не си омагиосан нещо да си вързан. Да, значи признавам, нали, бях с няколко, нали, проститутки миналото. Да. Ама някаква да знае да ти е правила нещо за тебе, да те... Да си се залепил за нея и да не можеш да живееш без нея. Има ли така? Не, не. Просто в къла ми, значи злата сила постоянно ми припомна с мъжете и жените, с които съм бил в миналото си. Това е това демон на разврат, това не става. Да. Не му къде избор. Една жица, като бодлива тел, по която протича много силен ток. И цялата жица е бяла. Еми... И към края на видението видях вече слоглобе и такава бодлива тел, обаче само на три реда. Не беше гъст. И той беше вътре там, вреден. Ами ставал е пленник. Това вързаните ръце, може би сам си се вързал, но може и да има магиосници. Друг някой има ли нещо за него? Не. Да, може би има, защото този човек, където живеех с него там, той имаше приятел, който започва да се занимава с окултизъм. И си е правил експеримент. Значи той идваше в дома му, нещо с компютъра правеше. А, намерих също едни много гадни порно касетки с петолъчка. След като осъзнах, че са сатанински и ги хвърлих, обаче все пак ги гледах. Първо ги гледах, нали, отвратителни неща с пикаене, с не знам си какво между мъже. След това се помусих и ги хвърлих на Google. Също много такива списания имаше там. Но всичко сте очистили, дори сте очистили. Да, да. Това не е било в нашия дом, това е било в Дания. Дания е в дома на този човек, с който живее, който е бил травестит в миналото към опад. Ходил е в Германия. Ами има голяма сила, се дава, но явно не излиза тук. Не може, има нещо, което да се бори. Изповядвали се по мирния договор. Дайте му един мирен договор. По мирния договор. Двама, брат, едно по едно. Това, ето как го изповядваш тук. Така, едно по едно, гледай без да... ето, да, да. И пак ще дойде. Вижте сега, ако е покругал Святия Дух, нямаше да мога да се мога. Но Господ дава сила, да реагира. Той духът, който е в него, е покругал Святия Дух. Да, да. Само това се сещам на дядо ми и неговата втора жена е магиосница. Тя го беше поклела никога да не се ожени. А, да, баба Велика. Да. Но аз съм вярваш, моята жена е вярваща, моят дом са вярващи. Ема няма, това ние правим отричане, попираме много отричане, все от делата на баба ми, на прабаба ми и така нататък. Пациентко ми скрива. Вероятно, неговата собствена воля е слаба за обръщането към Исус Христос. Защото нашите молитви може да са на лице, ти се молиш, усещаме действието. Но неговото участие е важно. Ема ви сега, той сега се отрича, но в това пияно състояние е оставил езика си да бащолеви. Сега има такива моменти, когато наистина хора, които са обладани, хулат, псуват Бога и така нататък, но когато излезе това тук, те се събуждат и казват къде са. Момент само да кажа истината. Значи то демон, значи в този апартамент имах чувство, че живеят някакви демони, които постоянно физика с мене, докато се кътях,
къпех, докато си оправях леглото, просто влизаха и ми изкриваха тялото. Влизах да се къпя, значи само християнската музика помагаше. Обаче като влизах да се къпа, понеже не можех да я слушам заради водата, просто влизах с мен. В момента, който престанах да слушам музика и влизах... И за то ли запусна Трагон? Защо не вземах много? Е, напуснах го. Значи, напуснах го в последния момент. Те ми казаха, че ако остана там, демоните ми казаха, ако остана в този апартамент, че ще ме убият. И аз си взех багажа набързо и избягах. И те ми казаха, тук ти си като едно дете, бебе, което е поставено на петолъчка в този дом. Самите демони ми казаха. Да, те ми изгониха. Значи, забравих си дипломите, паспорта, дрехите там. Само един куфар взех, избягах и това е. И отидах в една църква там в Дания, за да ги изгонят от мене. И там вече като отидах, нали, се оплаках, ги изгониха временно и после, нали, пак до него. И се отворено отишко, пак видим цето ти. А, не. Тогава не пиех. Като се върнах тук в България. Почна да пиеш тук. Да. И някак си тези хора вече в културния център не бяха същите. В смисъл нямаше никаква сила в тях, Святия Дух. А преди това в същия център няколко пъти ги гонеха нечистите духове от мен. Тук в България? Не, в Дания. Да. А след това вече нямахме сила. Да, някакси грабването беше станало и християните бяха грабнати истинските. И то... И пак са грабнати. Да. Тук сме, Ало, живо че, приял си някакво ерес. В смисъл, исках там да спъв в църквата, за да получи избавление, да ме атакуват злите сили. И те ми дадаха хората един чаршав там, да легна и въобще ми помогна. О, това е положението по мирния договор, едно по-едно. Вие откъде сте от София? Значи аз съм роден град в Пловдив, живеем в Римперец. Да, вие ми словарите. Аз ви словарите, че към. Ви сега, дали има евангелски църкви? Ходите ли? Да, не ходим. Допивайте там молете се и пак ще дойдете. Ние се молим и Господ да открие каква е причина. Защото щом се дава сила, когато хора са похубили Святия Дух, сега не друг ми казва, не се моли. Няма да бъде. Похубили Святия Дух. Но щом се дава сила, аз се моля сега и има, усеща върху мен е сила, че има сила отгоре. Но има причина. Вързан си с нещо, което ние се молим да го открие го. И Господ да го открие, че се молим за тебе, ангели, и пак ела, ела пак ще се молим. Един път, два пъти, брат Димитър е свидетел на едно момиче от Дупница ли беше, къде беше? По същия начин. Тук е! Да, и тук гушата ми е запленила по някакъв начин. Фленове в бърцем. Не, това е гушата, може да е друго. Повича си пържени рано. Пържени. Да, последния път майка ми беше направила пържони картофи. И картофи. Министъра на здравеопазването, как се казва? Петър Москов. Картофите няма проблем, но пържените картофи са убийство за тия, които ги едат. Пържените картофи са смърт за тия, които ги едат. Казах го по телевизията министъра на здравеопазване. А сега, ма чакаме картофите. Картофите няма проблем, но като ги изпържите, стават отрова. Печени, варени. Може и стара на зъда ползвати. Задушени. И много хора страдат и мислят, че имат, как кажеш, питовината, а те имат задъхване тук от спръжените картофи. Това го казва министър, доктор. Вика, картофите няма проблеми, но спръжените картофи се напояват мазнина и са отрова, да знаят.
така. Добре, да се молим и за това човек. Какво се молим? Това е лично. Сега, няма къде да спиш, няма къде да живееш, няма къде... На улица, така ли? На улица. Какво да направим за това? Аз вярвам, че Господ върви. В тия центровете, които са... Има центрове, които са от вечера, от 10 до 6 часа. Знаеш ли за това центра? Ходиш ли там? А? Аз съм на Господ. Обаче този център може да ходи там, все пак да преспи на зимата на топло. Къде да ходи? Да, но никога си може да бъде да изглобя да има чувство и изступи на нещата. Аз искам за друго да моля и се оправя като човек, тъй като използвам доста време на наркотици, извършвам престъпления и сега от известно време... Както наркоман си извършвал престъпления? И сега от известно време някъде от 10-15 дни. Опитвам да живея като нормален човек, обаче се... Поредява. Да. Такива мисли за престъпления. Не, не, не използвам, не съм използвал. Не ли търсят те? Не, от една година. От една година. От една година въобще не съм използвал. Защото обикновено великата избяга в Калофер и там го намери. Вика същите дилери, които са тук, дойдоха в Калофер. Да ви предложат. Обаче той удържа. Казвам, и ето е Вилийка Шукелна, за тебе беше витамини, аз не ги разбирам там. Нали, беше много здание, мой приятел Лемоян Фаргоза, дойде тук, цена е там, молихме се, освободи го Господ, сега е свещеник в право. Свещеник има право. Нали има християнски център за такива хора, зависими от наркотици? Сега той не е роднина, имаш ли някакъв? Всичките му родини са починали, той е сам. Той е християнски център, ще му зареде майка му, баща му и така нататък. Да се молим, той иска да се молим за него да тръгне по правия път. Амин. Бог да промисли за живота. Амин. И той Господ да го поведе, а той Господ знае как. Хубаво, момче, от една година не взима наркотици. Да го види той. Всеки ден. Да. А как се казва? Мартин. Господи, молиме те за твоя раб Мартин. Той е брал пътя някога на удоволствията, да търси удоволствие, да търси развлечения, но лукавия го е запленил и го измъчва и се старае да го държи като роб. Той останал сам, сирак. Ти обаче си баща на сираци. И затова като него баща те молим. Смили се за него и му дай сили и поведи го по твоя път. Пътя след Христа е труден. Но ние вярваме, че ти ще дадеш на Мартин сили да върви по твоите стъпки и направи го твой свидетел. Ти си мощен и силен и днес си освобождаваш и благославяш и пази го Господи за напред, да не извърши никакво престъпление, но да се държи към царския закон, за да му бъде добре. Ние те молим да го благословиш и да го помилваш и да му прости всичките грехове, които е извършил Мартин от малко детенце до днес. Молим те, ако има наследствена обремененост или кръвнина в рода му, да покриеш със своята кръв и да го очистиш от всякаква кръвнина и от всякаква наследствена обремененост. Развържи го от всяка клетва, магьосничество и други сатанински дела. Мир дай в душата му, здраве на тялото му, мир на душата му, Господи, и на духа му и води го в вечния път. Да върви по твоите стъпки, събирай го с добри приятели. Господи, пази го от лоши приятели и лошо общество. Предаваме го на твоята благодат и те молиме. Бъди с него, помагай му, Господи.
научи го да се моли. Научи го да чете Словото ти, Господи, и отвори ума му, като чете Словото, да разбира Писание. В Твоите ръце оставаме Мартин и те молим. Господи, Ти за Мартин дойде, Ти за Мартин страда, Ти за Мартин търпя на кръста и умря за Мартин, но и възкръсна за Мартин за неговото оправдание. Алилуя! Господи, помилвай Мартин! Помилвай Мартин Исусе! Запиши го в книгата на вечния живот! Запиши името Мартин на небесата и заповеда на Твоите ангели да се опочват около него да го пазят! Бъди му предна, задна и странична стража! Господи, благослови го! Амин! Амин! Добре, за да ти на него мирен договор да се изповяда. Божие Слово имате? Виждаме, че е една като срещината, той се премета и от на колене, когато гледаме на колене, пред гръзване кръс и това на колене беше. Това е пържавел си се в живота. Пържавел си е дявол. Ти ще продължи това, ще направиш това, но сега си дошъл под кръста. Нали, това, което си е правилната посока в живота. Седи го. Един котел, черен котел, под него огън, но котела на една тел, такава, метална тел се държи, не е заключена. Какво има на тел там? Котел, черен котел, на вързане е на тел е вързане. На дана тел не е застанат. Еми, това е съд. Отцапал си се много, но знаеш ли какво става много? Чисти. Малко халайки, халайди се огъри. Някой да не си е подарил някакви чорапи на последен. Добър много резултат. Тя е лекарство, когато има някакви грозни на трупа, но така.
и лекарство. По принцип, което изумно, не знам, ето да спрямо други лекарства няма. А други лекарства няма? Ако имам лопост, да знам. Лопост? Не, хвалото ми се склеяли да имам добре смесено. Да се помолим за тази душичка, автоимунно заболяване е много сериозно. Нема лекарства. Има някакви лекарства, ама ще ни помогне. Господи, молим те за твоята рабина Евдокия. Това, което свете не могат да помогнат, ти може. Това, което лекарствата и биотите не могат да помогнат, ти може. Защото си мощен и силен и нищо в тази вселена не може да те затрудни. Така не може да те затрудни и това автоимунно заболяване. И затова те молим, Господи, да изпълни словото си върху Евдокия. Ти си казал, а повярвали, че се полагат ръце на болни и болните се оздравяват. Господи, аз съм от повярвалите и полагам моите грешни ръце върху Евдокия и това слово да дойде върху нея и да изпълни това, което е предназначено. Тя да оздраве, Евдокия да бъде здрава. Господи, помилвай, мили се за нея. Моля те, поръси я твоята кръв и разруши всички наследствени и обременявания в живота. Ако има кръвни на отоци и правци, покрий с твоята кръв, Господи, и освободи от кръвни. Мир дай в душата и здраве на костите. И цели Евдокия. Помилва Евдокия. Господи, помилва я. Амин. Да боли се по мирния договор. Да, от мирния договор. Брат Димитър, да я помогне. Брат Петре, да. Почна молитвата на някакви черни птици и излетеха. Черни птици. Да. И като продължи да се молиш, след аз съм отекал самолета, видиш, и гледам отстрани, друг самолет лети. Едновременно лети ме и по едно време от този самолет нещо като мрежа, буф, върху там, където бе газ и се скри картината. Смисъл, нищо не виждам. Еми това демон, дай Боже Господ да го е спленил и да го е измъкнал. Вярно. Чекаме, да се пишла.
събираме с тях. И тогава какво става? Сега и през векове.